Вероник Масиежак, не чакай да отминат бурите. Научи се да танцуваш в дъжда. Бележка от автора. Тази творба е измислица и всяка прилика между героите от книгата и съществуващи или съществували лица би била чисто и просто случайна. Жюлиен Васкос, макар да е чаровен и много съблазнителен, е само плод на моето въображение. Споменатите места, Обоньор де Жан за щастието на хората, Шемадлен Примадлен, Дабалемар, се намират единствено на тези страници. Всяко сходство с места или фирми, носещи същото име, би било чисто съвпадение. Всички възрастни са били първо деца, но малцина от тях си го спомнят. Антуан дьо Сент-Екзюпери, 1. Ема, понеделник, 17 февруари 2014 година. 4:30 часа. Ема подаде леко глава изпод топлата завивка и протегна дясната си ръка, за да опита да достигне будилника, оставен на нощното шкафче. В тъмното опипа свръхчетата на пръстите си, надявайки се да спре оглушителното звънене, което и нареждаше да се събуди. След няколко свръхчовешки усилия, достойни за акробатка, успя да хване толкова желания предмет и се възползва, за да промени часа на алармата. Тази кратка отсрочка й позволи да се върне отново в прегръдките на Морфа и за няколко откраднати мига. Ема си помисли наивно, че допълнителните десетина минути сън, които си даде, ще й помогнат после да стане по-лесно. Това изобщо не се случи и когато ново остро позвъняване прокънтя в 4:40 часа, младата жена изруга още по-силно, скривайки главата си във възглавницата, отчаиващо уморена. Както всеки ден от седмицата, Ема прокле будилника си. Нищо не помагаше, тя просто не можеше да свикне с този изместен ритъм на сън. Най-накрая се измъкна от леглото и едвам пренесе тялото си до банята. Пристъпи с толкова превит гръбнак, сякаш върху крехките и плещи беше стоварена цялата тежест на света и се подложи под много горещата вода на душа, за да се събуди постепенно. Беше пуснала радиото и разпозна с удоволствие една от любимите си песни – «Can't Take My Soul Off You» на Франки Вали. Не мога да откъсна очи от теб на американския певец, солист на групата Four Seasons, макар че беше родена в началото на 80-те години, младата жена беше фен на фънка, соул музиката и диското. Харесваше Клод Франсуа, Up by Jackson 5. Опитвайки се да те наника думите на американския хит без да успява наистина, младата жена се улови, че се смее под душа. Може и да знаеше тази песен наизуст, но така и не запомни никога думите й, което беше върхът за журналистка в музикално радио. Разтри още схванатия си врат и разтърка лицето си, за да се събуди малко повече. Мирисът на парфюмирания сапун, който току-що отвори, и погаделичка приятно носа. Усмихна се едва забележимо, все така продължавайки да припява. Първо римско лъфюби, а бай. Та, да, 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 да. Няколко фалшиви ноти по-късно спря душа, завъртайки кранчето на топлата вода. След като навлече избелялата си хавлия, избърса с края на рукава парата, замъглила огледалото на шкафчето в банята, за да се полюбува на отражението си. Лицето й беше измъчено и тя се намръщи, защото образа, който съзря, изобщо не й хареса. Нейните сини очи, които някога й донасяха толкова комплименти, изглеждаха окончателно удавени насред два големи тъмни кръга, порцелановият тен й придаваше нездрав вид, а хладналите страни несъмнено я състаряваха. Ема си щипна бузите, за да ги накара да порозовеят и опита да се усмихне леко, надявайки се така да подобри външния си вид. Уви, картината, която й се яви, не я удовлетвори повече, по-лошо, тя установи, че около устата й се бяха появили нови малки бръчици. Въздишайки примирено, младата жена реши да си отпусне 5 минути, за да се гримира преди да тръгне. Сложи коректор под очите, издължи миглите с черна маскара и подчерта клепачите с очна линия. Добави набързо малко руш на бузите и манна леко с гланц устните си. Нямаше време, за да направи нещо повече. Поглеждайки се отново в огледалото, Ема заключи горчиво. 5 минути, за да се опитам да скрия цялото нещастие на света, мисля, че мисия е невъзможна. После бързо разреса кестенявите си коси преди да ги вдигне на кок над главата. Няколко кичура, които не бяха хванати от ластичето, паднаха отново върху лицето й, придавайки и младежки вид, което тя доста харесваше. После Ема грабна захвърлените си зад леглото дрехи. Тази сутрин младата жена не беше подранила и предпочиташе да си сложи пак вчерашното облекло вместо да отваря шкафовете, за да търси нов туалет по душ и набързо тениската си, прецени, че мирише приемливо и я нахлузи бързешката.
Днес, както през всичките дни от седмицата, щеше да изглежда семпло, с дънки и пуловер. Когато най-после беше готова, се отби набързо през кухнята, за да си сипе едно голямо кафе. Ема се нацупи, защото напитката беше прекалено горчива за нейния вкус. Претърси шкафовете за захар, но установи с разочарование, че този продоволствен продукт отсъства. Отваряйки хладилника, забеляза също така, че няма вече с какво да се нахрани прилично. Менюто предлагаше остатък от пица, прекалено стара краставица, празна кутия от яйца, купче масло и начинен буркан с маслини, мижава плячка. Когато стигна до последния шкаф, тя откри там един вече отворен пакет чипс. Той беше от снощи и картофените люспи още хрупаха, бинго. Щеше да мине за закуска. Докато бъркаше в пакетчето, Ема погледна тъжно към онзи, който някога беше нейн спътник. Кухненският робот или вълшебният приятел, както го беше кръстила, беше скрит под парцал в един ъгъл на кухнята. Не го беше използвала вече от месеци, но не че и липсваше желание. Беше си го подарила преди 5 години от първата заплата, за да задоволява с минимално усилие кулинарните си желания. Ема обичаше да изпробва и да създава нови рецепти, най-вече десерти. Като малка беше научила великите класики от майка си и баба си. За 25-та и годишни на нейните родители дори и бяха подарили курс при майстори-готвачи, позволявайки и по този начин да се усъвършенства. Но, тъй като беше много заета в работата и очевидно не доспала, младата жена вече не си отпускаше време за готвене. Тя, която толкова обичаше да се шляе из пазарите, за да избира най-свежите плодове и зеленчуци, сега се задоволяваше с готова храна отвън, с доставена по домовете пица и дори с прост чипс. Ема си помисли, че баба и сигурно се обръща в гроба като я гледа такава объркана в кулинарно отношение. Обърна глава към етажерката си с подправки и прочете с горчивина етикетите на подредените бурканчета, босилек, кари, куркума, естрагон, индийско орехче, сладък червен пипер, хрян, шафран. Всички тези вкусове, които някога я караха да се отправя на пътешествие, сега прашасваха. Ема въздъхна и се разсърди на себе си, че се беше оставила да бъде толкова погълната от работата си. Купчината мръсно бельо, която се откриваше пред погледа и през открехнатата съседна врата, довърши окончателно вече ниското и самочувствие. Спешно трябваше да забави темпото. Беше повече от необходимо да отдели време за себе си, но за сега то не изстигаше. Кухненският стенен часовник показваше 5 часа и 3 минути. След половин час трябваше да бъде в ефир. Изоставяйки наполовина пълната си с кафе чаша в мивката, тя си сложи обиците, забравени върху шкафчето в антрето, и обу маратонките без да ги развързва. Взе си чантата, пълтото, ключовете, после затвори бързо вратата на апартамента си. Слизайки набегом във вътрешния двор на сградата, Ема със съжаление установи, че си беше забравила шала. Беше ледено студено и при всяко издишване дъхът ѝ се превръщаше в малко плаващо бяло облаче. Погледна към кухненския си прозорец, разположен на третия етаж на голямото здание и прецени, че вече няма време да се качи обратно. Вдигайки яката на пълтото си, младата жена пребърка нервно джобовете, за да открие с удоволствие, че беше оставила там ръкавиците си. След като скри ръцете си, ги разтри една в друга с надеждата, че така ще се стопли. Нададе лек пронизителен вик, когато погледна часовника си. Вече беше 5 и 7 часа. Времето беше малко, но не беше невъзможно да успее. Оставаха и точно 23 минути, за да стигне на време. Вървейки с бърза крачка, можеше да се надява да бъде в работата си до 20 минути, т.е. 124 секунди по-рано. Какъв лукс само! Ако вземеше автобуса, щеше да стане по-бързо, но първият тръгваше едва в 6 часа, а Ема не притежаваше кола. Побърза да бутне тежката врата на сградата си, после прекрачи прага и зави надясно в посока към седалището на радиото. Звезда, звезда, звезда. WMR беше частно регионално радио, което се намираше в град Фонтенбло, департамент Сен-Емарн, и се управляваше от Ерик. Разведеният баща на двама тинейджери на 15 и 13 години посвещаваше целия си живот на радиото, чието основател и програмен директор беше от 1990 година. Жена му, уморена от това, че работата за него е по-важна от семейния му живот, го беше напуснала преди 10 години и се беше пренесла близо до Нарбон, за да възстанови връзката с семейството си.
Ерик вече виждаше децата си само два пъти годишно, за празниците в края на годината и по време на голямата лятна ваканция. Той почти никога не почиваше и беше в работата ежедневно от 9 до 19 часа. 50-годишният мъж беше сам начело на радиото и ръководеше екип от 15 на души, съставен от водещи, журналисти, отговорници за връзките с клиенти, уебмастър и асистентка на директора. WMR предлагаше формат, наречен Топ 40, излъчвайки песните, постигнали най-голям търговски успех в Франция. Там можеше да се намерят още игри, кратки новини, както и две големи предавания на живо през седмицата Morning WMR от 5.30 до 10 часа сутринта и Back to Home вечерта. През повечето уикенди радиото предаваше от градовете в областта, на живо от местните събития панаири, салони на книгата, празници на цветята. Заради което получаваше значителни субсидии от областния съвет. Оставалото финансиране на радиото идваше от частни дарения на инвеститори и от постъпления от реклами. Не по-малко от петима отговорници за връзките с клиенти кръстосваха ежедневно трите департамента, към които излъчваше радиото Ивлин, Есон и Сен-Емарн, за да търсят потенциални рекламодатели. През следващия април щяха да станат 6 години от как Ема работеше в тази станция. Тя беше започнала с представянето на вечерните новини преди да се включи към редакционния екип на пълно работно време. После, година по-късно, беше повишена на поста отговорен редактор на предаването Morning WMR. Ролята й се състоеше в това да подготвя и да води с колеги сутрешния блок, да пише и да записва различни рубрики светски и литературни новини и медийни събития, като едновременно наглежда журналистите в редакцията. Младата жена също така участваше много активно в предаванията през уикенда, за да осъществява интервютата на живо. През този сезон Ема водеше сутрешния блог заедно с Бенджамен. С течение на времето той беше станал нещо повече от колега, беше се превърнал в много добър приятел, дори в довереник. Младата жена харесваше чувството му за хумор, говоренето му без задръжки и му имаше пълно доверие. По отношение на музиката двамата приятели имаха диаметрално противоположни вкусове, което водеше понякога до безкрайни пререкания. Докато Ема се поклащаше при звуците на АФ, с на Jackson 5, Бенджамен предпочиташе траш метала и групи като Sepultura или Metallica. Впрочем, той изпълняваше репертуара им с любителската си група, която свиреше редовно в някои местни пъбове. Среден на ръст, с винаги добре подрязана брада, този мускулест сладкодумник излагаше на показ множество татуировки по ръцете, както и пиърсинг на лявото ухо. Облеклото му оставаше непроменено през всичките сезони, дънки и веселяшка тениска, неизменно с къси ръкави. Стилът му контрастираше с характера, защото Бенджамен беше преди всичко страхотно сентиментален и снежно сърце. Беше много общителен и винаги в добро настроение, а семейството и приятелите му бяха приоритет за него. Що се отнася до работата, младежът имаше две функции. Сутрин водеше и се занимаваше с излъчването на предаването Morning WMR, после от 10 до 13 часа трябваше да пише реклами и анонси за станцията. Бенджамен беше на работното си място всеки ден от 5 часа сутринта. Той проверяваше избора и реда на музиката в сутрешния блок, най-вече, за да се избегне последователното излъчване на две заглавия от един и същ изпълнител, и установяваше дали рубриките и интервютата за деня наистина са вмъкнати в програмата. Радиото се бе обзавело с нов софтуер и всички членове на редакцията, включително Ема, още не го владееха напълно. Този отговорен и винаги организиран 25-годишен младеж вече беше женен и баща на малкия Валентен, на 18 месеца. Неотдавна цялото семейство се беше настанило в селска къща на час път от станцията. Бенджамен обаче не пристигаше пръв в радиото, защото обикновено Жереми го изпреварваше с половин час. Той следваше трета и последна година в едно висше училище по журналистика и се занимаваше с кратките новини между 5.30 и 10 часа и с рубриката «Приятни предложения за излизане», излъчвана в различните програми през деня. Информационните емисии по WMR покриваха националните и местните новости. Така в едно и също включване студентът можеше да говори както за въоръжен сблъсък в Ирак, така и за панаир на домата в съседно село. Упражнението беше доста сложно, обаче младежът се справяше по-скоро добре. Жереми беше много работоспособен и никога не бягаше от задълженията си.
Винаги беше готов да тръгне на път без значение по кое време и за къде, но най-вече, за да прави интервюта, които бяха истинската му страст. Единствената му слабост се криеше в писането на текстовете, които приличаха повече на философска проза, отколкото на присъщие на радиото стил. Ема му помагаше да напредне в това, защото в радиото времето беше ограничено, а думите на всеки изказващ се разчетени по минути. Речта трябваше да бъде сбита, ясна и ударна, защото иначе слушателят можеше да смени програмата. Беше 5:29 часа в понеделник, когато Ема пристигна в радиото. Без да губи време да сваля пълтото си, водещата хвърли чантата върху един стол в студиото, дарявайки пътьом колегите с широка усмивка. Тя едва успя да си сложи слушалките, когато Бенджамен започна. Добро утро и добре дошли в Morning WMR. Сега е 5:29, много приятно събуждане на всички. Здравей, Ема. Здравей, Бенджамен, и добро утро на всички. Внимавайте, тази сутрин е много студено, аз си забравих шала и много съжалявам за това. Облечете се добре и се пазете от поледицата. Джереми ще ни даде подробна метеорологична прогноза в края на новините. WMR, сега е точно 5:30 часа, следват събитията за деня, обяви неразделният спътник на Ема. Кратките новини продължиха приблизително 3 минути преди да ги последва всички с еднакви настромай. Докато се излъчваше песента, тримата водещи свалиха слушалките и поговориха помежду си. Преди Джереми да потегли пак към кабинета си, за да прегледа отново своите текстове, Ема си позволи да го упрекне за прекалено дългото и недостатъчно уместното водещо заглавие. Важно беше също така журналистът да започне следващите си кратки новини с прогнозата за времето. Наистина, в целия район Юдио Франс беше обявен оранжев код заради поледица и снеговалежи. Студентът по журналистика се съгласи, след което остави двамата насаме. Съжалявам, миличък, прекалено трудно ми беше да се събудя тази сутрин. Колкото повече време минава, толкова повече закъснявам. Извини се, Ема, с едва доловима нервност в гласа. Но ти пристигна точно на време, в какво се упрекваш? А и не се безпокой, аз мога да представя Джереми сам. Отгоре на всичко никой не ни слуша по това време. Все още не разбирам защо Ерик пожела да започваме толкова рано. Наистина, както беше преди, от 6 до 10 часа, беше много по-добре, продължи Бенджамен. Признавам, че аз не съм убедена за този допълнителен половин час. Добре, а иначе, ти как си? Слушай, супер съм, изнесох концерт в събота вечерта в пъба Пъфив Шайян Биер и прекарах неделята майсторейки вкъщи в пълно спокойствие. А ти, твоята програма каква беше? Аз бях водеща на размяната на растения в Етиол с Себастиен. И тъй като Ерик беше страшно натоварен заради разглобяването на студиото, се наложи да му помогна да подреди оборудването. Прибрах се вкъщи в 20 часа. Наистина трябва да спреш да правиш външните предавания, защото всеки път е непоносимо тежко. И в крайна сметка кога си почиваш? Какво става с твоя личен живот? Ядоса се, Бенджамен. Това ме дразни, но Ерик никога няма други доброволци освен Себастиен, тогава какво да правим? Като отговорен редактор трябва да давам пример. Малката ми Ема, трябва ли да ги напомням, че твоят пост на отговорен редактор ти носи само неприятности? Имаш още повече работа от нас и много малко привилегии. Ерик използва тази титла, за да изисква все повече от теб. Свири на емоционалната ти струна, спри да му се връзваш, възропта Бенджамен. Все пак получих 500 евро премия на Коледа, каза Ема. А и Ерик ми поръча красиви визитки, продължи малко смутена младата жена. Това са глупости, Ема. Сериозно. 500 евро за цялата извънредна работа, която вършиш? То аз смятам за себе си, че правя прекалено много, но това е върхът. Можеш ли да ми припомниш какво е написано в трудовия ти договор? Ерик обеща, че преди края на сезона ще ми направи нова длъжностна характеристика с увеличение на заплатата. Той го казва всяка година на всички, но нищо не се случва. Повтарям въпроса си, какво е написано на фиша ти за заплата? Репортер. Хе-ме, хе-ме. Докато ти изпълняваш функциите на отговорен редактор. Окей. Работното време? От 5:30 до 12:30 часа. Добре. Началото в 5:30 го спазваш, но за 12:30 часа се съмнявам. Аз си тръгвам в 13 и виждам, че още си в редакцията по това време.
За работното време преувеличаваш, защото ти също стоиш повече от договореното. Аз имам малко повече часове, но не и прекалено. А и винаги отказвам да участвам във външните предавания през уикенда. Много повече предпочитам да бъда с жена си извън антен, а и давам достатъчно на радиото през седмицата. И накрая, последен въпрос, можеш ли да ми припомниш каква е заплатата ти? Знаеш го много добре, отвърна Ема. Както на всички тук, 1500 евро. Както на всички. Водещи, не забравяй, че отговорниците за връзките с клиенти печелят много повече от нас, но това също е друг проблем. При всички случаи, браво, страхотно, печелиш 20 евро повече от минималната заплата, прекрасно. А не, да не забравяме забележителната ти премия от 500 евро и красивите ти визитни картички. Натърти Бенджамен, имитирайки гласа на колежката си. Ема не можа да се удържи и се разсмя, докато бързо включваше отново микрофона си, за да поднови предаването. Последните ноти на Стромай отекнаха в студиото. Всички са еднакви, всички са еднакви, всички са еднакви и ми писна. Време беше за хороскопа. Нестандартна рубрика, която младата жена пишеше всеки дневно, добавяйки забележки към всеки от зодиакалните знаци. Зодиите не бяха представени в обичайния им ред, а според предвижданията за деня за всяка от тях. Така хороскопът започваше винаги с знака, за който Ема смяташе, че денят му ще бъде най-труден. Днес това се отнасяше за Водолея, който, ставайки с левия крак, щеше да се окаже много разочарован. Любов, работа, приятели, изглежда в нищо нямаше да му върви. След като предрече малко или повече хубав ден на овните, девите, близнаците, телците и раците, на Бенджамен се падна честта да завърши с знака Козирог, който беше днешния любимец. И приключваме хороскопа с победителя този понеделник, 17 февруари 2014 година. Става дума за Козирога. Изстреля Бенджамен. Супер, това е моят знак. Прекъсна го тогава Ема. Ами добре, Ема, и всички наши слушатели Козирози, да знаете, че предзнаменованията за деня ви са много хубави. Не само, че всичко ще мине добре и в сърдечните дела, и в работата, но вие ще срещнете нови хора, които ще обогатят живота ви. При вас оценката за деня е 18 от 20 точки. Поздравления, приятели Козирози, и, за да повдигнем самочувствието на неудачника на деня, Водолея, аз му посвещавам моята поговорка, в деня на Свети Алексий Водолеите ще направят по-добре да си останат в леглото, но да се надяваме, че утре, в деня на Света Бернадета, те ще купонясват. Благодаря, Ема, за този легендарен цитат. Аз съм сигурен, че нашите слушатели ще бъдат очаровани, ако ги събереш в книга. Ще помислим върху тази идея по време на рекламата, а сега ви предлагам едно парче, което озари лятото ни и продължава да жене успех. Get Lucky и на Daft Punk с Pharrell Williams. WMR, часът е 5.45, много приятно събуждане на всички, завърши Бенджамен. Докато се излъчваха рекламите, Ема и Бенджамен подхванаха отново разговора си. Не, ама сериозно, Ема, трябва да спреш да си вредиш, видяла ли си се как изглеждаш? Попита Бенджамен. Човек ще каже, че си призрак, който не е виждал светлина от векове. А, не, сега си гаден, аз се гримирах тази сутрин. Наистина имаш нужда да се погрижиш за себе си, да спиш и да се забавляваш? Продължи Бенджамен почти без да я слуша. Виж днешната ми тениска, само аз имам такава след като изложих надпис, който е много подходящ за твоя случай. Работата е здраве, да не правиш нищо помага да го запазиш, прочете Ема. Ама това не си го казал ти, а Анри Салвадор. Засмя се младата жена. А откъде знаеш, че не съм му подсказал аз тази мъдрост? Продължи самоуверено Бенджамен. Вече съм много печен в писането на рекламни послания, а пък песни, представи си. Добре, сериозно, Ема, животът не е само WMR. Има граници за професионалното отдаване, най-вече като се има предвид колко не го е грижа Ерик за нас. Докато аудиторията се разраства непрекъснато, заплатите ни са в застой, това нормално ли ти си струва? Не. Но я ми кажи, замисли се младата жена, слушайки радиото. Струва ми се, че имаме още повече реклами, отколкото миналата седмица. Точно, заприличали сме на рекламен канал. Съжалявам слушателите. А на мен това ми увеличава бачкането отгоре на всичко, наистина ще имам нужда от помощник.
Отговорниците за връзките с клиентите продаваха супер добре през последните месеци и забележи, това е логично, имайки предвид възходящите ни графики. А после Ерик ни обяснява, че не може да ни увеличи заплатите, глупости. Ти недоволстваш и все пак вече 3 години си тук. Защо стоиш? Сега вече ме улучи. Щом намеря нещо другаде, си тръгвам. Ако можех да подам оставка, щях да го направя, но с къщата, която купихме току-що, само една заплата няма да стигне да върнем заема. За да бъда изцяло откровен с теб, ще ти кажа, че съм на път да завърша нов файл с примери за работата си и ще го разпратя още тази седмица на други станции. Сега се целя в национални радиа, казвам си, че мога да го пожелая с моя опит. Защо и ти да не кандидатстваш другаде? Не знам. Никога не съм си задавала въпроса сериозно. Много ми харесва мястото, където живея, създала съм си навици, мога да ходя пеша на работа. А и все пак се надявам, че Ерик някой ден ще промени договора ми. Я не ме разсмивай, Ема, все едно слушам някоя бабичка. Събуди се и излез от зоната си на комфорт. Не оставяй живота ти да мине покрай теб, за да. Бенджамен не успя да завърши изречението си, защото Джереми влезе в студиото. Той предпочиташе да идва малко по-рано за кратките си новини в 6 часа. Ема го обяви след парчето на Daft Punk звезда и той зачете. Този път журналистът се беше постарал при писането и гласът му беше спокоен и отмерен. Ема го поздрави. Сутрешното предаване продължи, а двамата водещи говориха отново за бъдещето си в WMR, докато звучаха музикалните парчета, кратките новини и записаните предварително рубрики. Бенджамен искаше да подтикне Ема да се запита какви са нейните приоритети. Звезда. След като предаването приключи, двамата приятели се разделиха, за да започне всеки от тях втория си работен ден. Бенджамен имаше привилегията да разполага със собствен кабинет. Така можеше да приема в напълно спокойна обстановка професионалистите, с които си сътрудничеше рекламисти, актьори, озвучаващи реклами. И да работи върху аудиомонтажите си за създаването на рекламите за радиото. Ема и останалата част от редакционния екип водещи и журналисти трябваше да споделят едно открито пространство, което побираше 4 работни места. Когато този понеделник Джереми тръгна да записва рубриките си в студиото, Ема се оказа съвсем сама в голямото помещение. Но спокойствието, което цареше около нея, не й помогна да се съсредоточи. Не знаеше дали заради умората или заради разговора, който бе провела току-що с Бенджамен, но се чувстваше объркана. Беше ли прав нейният приятел да я подтиква да си задава повече въпроси за своя професионален живот? Действително ли беше на своето място в WMR? Едно нещо беше сигурно, Ема се чувстваше уморена и дори преуморена. От 5 години работеше непрекъснато, трупайки извънредни часове. Тази година може би нещата идваха в повече. В повече и беше работата, но и неизпълнените обещания на Ерик, директора на радиото. Може би беше дошло времето да си тръгне, но за да отиде къде? В друго радио? Ема осъзна, че никога не беше обмислила такава възможност. Доколкото можеше да си спомни, винаги си беше мислила да остане вярна на Ерик. Той и бе дал шанс и тя смяташе, че му е задължена. Беше я назначил след магистратурата и по право през юни 2008 година. Преди това тя беше изкарала 3-месечен стаж в редакцията, протекал много добре. Ерик, който беше забелязал възможностите й, бързо я сложи пред микрофона и то с успех. Преливащата от идеи млада жена беше проявила голяма инициативност, което бе убедило програмния директор да й предложи безсрочен договор. Ема също така се беше възползвала от благоприятното стечение на обстоятелствата, понеже едната от двете щатни журналист беше излязла в отпуск по майчинство преди да напусне окончателно 3 години по-късно. Тя се бе оказала на точното място в точния момент. Спомняйки си своето прохождане в WMR, младата жена се сети колко щастлива и въодушевена беше. След 5 години досадно следване по специалност, която изобщо не я влечеше, радиото се бе оказало като някакво откровение. Ема обичаше да говори, да обяснява, да спори, да разкажа, да се смее и да споделя доброто си настроение. Все важни качества за работа в радио. Все пак нищо не предопределяше, че бившата студентка по право ще стане журналистка. Когато беше по-млада, тя си представяше по-скоро, че ще работи нещо свързано с психологията или с хуманитарни начинания.
Младата жена искаше да се чувства полезна и изпитваше силно желание да помага на другите. След втората година в гимназията беше споделила желанието да се включи в някоя обществена организация, за да осъществи намерението си. Нейните родители, и двамата инженери по професия, предпочитаха да я видят как продължава обучението си с някаква научна специалност, по-пригодена към нейния профил. Младото момиче наистина имаше много добри оценки по математика и по физика. Ема се беше оставила да бъде убедена, представяйки си, че в последствие ще може да се включи към екипа на Лекари без граница. След като си взе матурата с профил наука и с силната подкрепа на родителите си, тя реши да постъпи в медицинския факултет, разположен близо до семейното жилище. Ема беше работила неуморно и все пак, както по-голямата част от колегите си, тя пропадна на приемния изпит за втори курс. В навечерието на обявяването на резултатите беше починала баба и по майчина линия, покосена от рака, който я разяждаше от месеци. Момичето бе много близко с баба си, затова беше особено натъжено от загубата на онази, която тя наричаше Мано и която я беше отгледала до голяма степен. Изгуби всякаква мотивация за учене и реши да не повтаря първи курс медицина. Този период беше труден за Ема, чието мнение тогава изобщо не съвпадаше с това на родителите й, които не си даваха сметка за опустошаващата я мъка. Избра да напусне семейното гнездо, за да се събере с двете си най-добри приятелки, Сесил и Емили, студентки в правния факултет. Трите момичета се бяха срещнали на втората година в гимназията. Благодарение на наследството от баба си Ема успа да си купи апартамента и постъпи в техния университет. След загубата на нейната Мано, нуждата й да принадлежи към някаква общност се беше увеличила и тя усещаше необходимост да бъде заобиколена от група познати хора, които биха могли да се погрижат за нея. Бяха последвали 5 години на тежко следване. Ема не изпитваше влечение към наказателното право, юрисдикциите или общото данъчно облагане. Младата жена завършваше с мъка магистратурата си, когато чу да се говори за стаж в редакцията на WMR, чието седалище се намираше на по-малко от 2 км от дома й. Беше побързала да кандидатства още повече, че и липсваше още един последен стаж в фирма, за да завери семестъра си. Не само, че беше приета за 3-месечния стаж, ами отгоре на всичко получи постоянно място, след като той приключи. Когато Ерик й предложи длъжността журналист на безсрочен договор, Ема го прие като избавление. Младата жена, която тогава беше на 26 години, се съгласи незабавно, без да си задава въпроси за онова, което в действителност би желала да прави. Беше насърчена също и от родителите си, успокоени, че толкова бързо е намерила стабилна служба. И днес, 6 години по-късно, Ема беше все още тук. Задълженията й се бяха увеличили, товареха я с все повече работа, обаче заплатата й си оставаше непроменена. Може би наистина имаше за какво да се запита, както и предлагаше Бенджамен. Обаче онова, което смущаваше Ема в момента, не беше толкова паричният въпрос, колкото загубата на мотивация. От почти година тя вече не идваше сутрин, заредена с онази малка искрица, която толкова я вдъхновяваше преди. Чувстваше се сякаш отекчена и малко по малко започваше да усеща в себе си някаква празнота. Липсваше и нещо, но какво? Сън без никакво съмнение, но вероятно и нещо друго, скрито много дълбоко. Иззвъняването на телефона прекъсна задълбочените размишления на Ема за живота й. Ерик я викаше да отиде при него в конферентната зала. Всеки понеделник на обяд програмният директор събираше сътрудниците на радиото без отговорниците за връзките с клиенти за съвещание на редакцията, което траеше от час до два. Той припомняше там важните моменти от седмицата, предстоящите местни събития и следващите интервюта, които трябва да бъдат осъществени. Всеки си тръгваше с план графика и задачите си. Атмосферата беше дружеска. Ерик поръчваше пици и салати за целия екип. Ема особено ценеше тези събирания, които й позволяваха да се срещне с Себастиан, водещия на Back to Home, когато тя много уважаваше. Откак беше дошла в WMR, двамата си бяха създали много хубаво приятелство, в което нямаше никакво двусмислие. Красивият 43-годишен брюнет с леко шоколадов тен беше необикновена личност. Себастиан беше сляп по рождение и не минаваше незабелязан. Пристигаше в станцията с машината за писане на брайловата азбука под мишница, въоръжен с шарен бастун.
Когато Ерик го молеше да каже нещо за някое събитие, той превеждаше моментално онова, което му беше необходимо. И Ерик понякога трябваше да повиши тон, за да го чуват, толкова шумно беше оръдието на труда му. Ема се питаше дали Себастиан не удряше малко прекалено силно по клавишите, за да дразни колегите си. В радиото всички бяха на едно мнение, като казваха, че той притежава най-красивия глас. Впрочем, той беше този, който получаваше най-много писма от фенове. Ема вече не броеше любовните писма, които му беше прочела. Преди всичко обаче Себастиан беше голям професионалист, организираше сами то много умело вечерната емисия. Нямаше друг водещ до себе си. Край него се намираше единствено Клое, която представяше новините. Първия път, когато го видя, Ема не забеляза веднага недъга му, толкова удобно изглеждаше, че се чувства в студиото. Беше открила истината едва, когато водещият ти беше казал, че очите му са на върха на пръстите и че има нужда да я докосне, за да я опознае по-добре. Себастиан беше голям прелъстител и бе ухажвал всички момичета в радиото с този похват. За сега, и това много я объркваше, 40-годишният мъж си оставаше вечния ерген. Ема многократно го беше съветвала да се запише в сайтовете за срещи онлайн, но напразно. След Ерик, Себастиан беше най-старият служител в Дабалемар. Беше започнал да работи тук в началото на 1990-те години, едва на 22. Водещият беше свръхактивен по природа, никога не броеше работните си часове и както през седмицата, така и през уикенда отговаряше винаги положително на молбите на програмния директор. Дабалемар беше целия му живот, а и той живееше впрочем в съседната сграда. Като същинската памет на честотата FM, Себастиан не чакаше да го молят, за да разказва смешни истории от миналото. Обичаше също така да припомня старите водещи. През 2000-та година имахме един супер дует в сутрешния блок, Ектор и Маню. Малко им липсваха женските хормони, но двамата държаха фронта. Маню беше съкратен като автор от Енержи, а Ектор работи сега като спортен коментатор за новинарска телевизия. Талантливи бяха тия двамата тъпанари. Ех, доброто старо време. Хвалебствените речи в чест на някогашните водещи дразнеха Бенджамен и разсмиваха Ема. Друга мания на Себастиан, която също забавляваше много младата жена, беше да мърмори постоянно срещу Дабалемар. Наистина, недоволстването представляваше неразделна част от неговата личност. Водещият не можеше да се въздържи да не критикува Ерик, повтаряйки на всеки, който желаеше да го слуша, че ще кандидатства другаде, че заслужава повече и че със своя глас лесно ще намери нов пост на водещ. И както всяка година от вече 20, Себастиан никога не кандидатстваше другаде и продължаваше да сътрудничи с Дабалемар. Мрънкаше също така и срещу външните предавания през уикендите и все пак винаги се записваше първи като доброволец. Както всеки понеделник, Ема се приближи полека към него, докосна го по раменете и го целуна по бузата преди да седне на съседния стол. Разпознавайки Ема по миризмата и по жестовете й, водещият й подхвърли с престорено сериозен тон. О, малка моя сутрешна любима! Знам, че си луда по мен, но ще трябва да проявиш търпение, защото вече имам 10 претендентки, които ме чакат. Някой ден може би ще бъда твой, не се отчаивай! Ема не можа да се сдържи да не се разсмее, прекъсвайки така Ерик, който тък му взимаше думата, за да даде начало на срещата. Сякаш малко момиченце, заловено да бърбори, младата жена се изчерви преди да се свие възможно най-дълбоко в стола си. Седмицата се очертаваше бедна от към местни събития и редакционното съвещание свърши бързо. Училищните ваканции бяха започнали в събота и за следващите 3 седмици не беше планирана нито една важна културна или спортна проява. Ема се усмихна доволна, че ще може да разполага свободно с предстоящите уикенди. Докато всеки ставаше, за да се заеме с обичайната си работа, Ерик се приближи до Ема. Е, нали не си прекалено притеснена за този следобед? Ема вече си мечтаеше за наистина заслужената почивка. Представяйки си как си взима хубава топла вана, след като е поръчала суши за вечеря, тя не разбра добре въпроса на шефа си. Хе-ме, не, защо, трябва ли? Попита с очудена физиономия. Все пак ти трябваха месеци, за да изкопчих интервюто с Жюлиен Васкос и си мислех, че може да си стресирана няколко часа преди великия момент, продължи Ерик колебливо. Ема си прехапа долната устна и наум изкрещя с все сили по дяволите. Като се надяваше да е било недоловимо.
Съвсем беше забравила за интервюто. А това беше нейното интервю, онова, което чакаше толкова отдавна. Щеше да се срещне с писателя-философ Жюлиен Васкос, от чието последно произведение във Франция бяха продадени повече от 1 000 000 екземпляра. Писателят беше родом от департамента и притежаваше тук вила, в която пребиваваше, когато идваше в района на Париж. Сцената на голямо постоянство, много телефонни обаждания и електронни писма до издателството му. Ема беше издействала 15-минутна среща с него този следобед. Това беше мечтаната възможност, още повече след като писателят работеше по нов проект, за който Ема се надяваше да научи повече. За радиото пък беше великолепно стечение на обстоятелствата, още повече след като появите на този автор в медиите бяха ограничени. Как бе могла да забрави? Несъмнено заради умората. Толкова я беше яд. Невъзможно беше да каже истината на Ерик, защото той нямаше да й прости, най-вече нямаше да разбере. Ема не искаше в никакъв случай да разочарова онзи, който толкова силно беше повярвал в нея преди 6 години. Тя отвърна с очудващо уверен тон. А, да, интервюто с Жюлиен Васкос. Да, то е важно, но аз умея да се справям с стреса. А и не ми се иска да изглеждам като някоя фенка, така че тренирам упорито да остана спокойна. Програмният директор потвърди с одобрителна физиономия, докато се отправяше към кабинета са. И точно в този момент стана нещо необикновено. С съвършено инстинктивен и неконтролируем жест Ема хвана ръката на шефа си. Ерик спря рязко преди да погледне с недоумение служителката си. Давайки си сметка за своя малко неуместен и най-вече фамилиарен жест, Ема отдръпна ръка и заговори трескаво. Ерик, бих искала да поговоря с теб относно моя. Да, разбира се, мини да ме видиш след интервюто ти и ще можеш да ми разкажеш всичко, прекъсна я той. И си тръгна толкова бързо, че Ема не успя да отговори. Тя не искаше да се отчита за интервюто, желанието й беше да го види, за да поговорят за промяната на професионалния и статут и на заплатата. Щеше и се да си издейства истинска среща, която той да отбележи като приоритет в графика си. Щеше да се наложи да бъде по-ясна следващия път. Междувременно спешният случай се казваше Жюлиен Васкос. Ема вече беше мислила за някои въпроси. Интервюто щеше да започне с така наречения китайски портрет, игра, включваща кратки въпроси, изискващи кратки отговори, чрез които да бъде представен авторът и която слушателите много харесваха. После тя разчиташе на онова, което щяха да си кажат, за да продължи. Безпокоеше я повече, че изобщо вече не помнеше за колко часа беше предвидена срещата. Изтича до бюрото си и запрелиства трескаво страниците на бележника си, докато стигна до днешната дата. Уф! Интервюто беше насрочено за 16:30 часа. Ема имаше достатъчно време да се прибере вкъщи, за да се преоблече. И дума не можеше да става за нея да се срещне с автор от такава величина в спортно облекло, при това с съмнителна чистота. Ема подреждаше бюрото си, когато нейният телефон завибрира, съобщавайки за пристигането на СМС. Беше Сесил. Ема започна да чете съобщението й, когато осъзна, че е пропуснала едно обаждане по време на редакционното съвещание. Когато се вгледа по-внимателно, журналистката установи, че той идваше от пресаташето на Жюлиен Васкос и че тя й беше оставила не едно, а дори две съобщения, гласово и писмено. Ема се разтревожи. Срещата й можеше да се състои, само ако бъде изместена от 16:30 в 14 часа. Обаче вече беше 13:30. Беше невъзможно да се прибере, за да се преоблече. Ема не знаеше дори дали щеше да успее да стигне на време. Излетя като стрела от помещенията на WMR, изтича до паркинга, за да вземе колата на радиото, настани се и включи GPS-а. Часът беше 13:35, когато потегли по главната градска артерия с разтоптяно сърце и разтреперани крака. 2. Жюлиен Васкос. Резиденцията на Жюлиен Васкос се намираше само на 10 км от WMR. Този следобед нямаше задръствания, което позволи на Ема да пристигне на мястото в 13:55 часа. Невидимата отвън къща беше заобиколена от високи каменни стени, покрити с брашлян. Журналистката, успокоена, спря пред внушителен черен портал от ковано желязо. Тя не само не беше закъсняла, но можеше да се похвали, че е подранила с няколко минути. Ема сметна,
че е късметли и Кай си помисли, че хороскопът ти беше верен. Тя наистина беше голямата победителка в днешния ден. Натисна основния бутон на разговорното устройство от лявата страна на портала и зачака търпеливо. Точно в този момент осъзна къде се намираше. У Жюлиен Васкос. Веднага си помисли за Сесил, приятелката й, която се възхищаваше безкрайно от този автор, чието произведение беше изчела. Отговорничката за човешките ресурси в Сдружение за защита на околната среда беше ходила многократно да слуша лекциите му, без изобщо да се осмели да го заговори. Когато Ема й беше казала за интервюто, Сесил беше полудяла и беше помолила настоятелно приятелката си да се върне с автограф лично за нея. По дяволите! Каза си тогава младата жена на глас. Забравих книгата й. Няма нищо, прекъсна я един топъл глас. Аз ще ви подаря друга. Вие сте Ема Кеман от WMR. Ема застина. Жюлиен Васкос току-що беше отговорил на позвъняването по разговорното устройство. И беше чул всичко. Хехме, да. Аз съм, да, успя да измънка тя. Много добре, отварям ви. Къщата се намира в самия край на алеята. Продължете с колата си, защото е малко далече пеша. Младата жена се качи пак в колата, зачервена от срам. Чувстваше се неудобно след не особено професионалното начало и се надяваше, че Жюлиен Васкос няма да й се разсърди. Усетила пулса си да се ускорява и ръцете да се изпотяват, тя си пое дълбоко въздух и затвори очи. Издиша бавно през устата, опитвайки да се фокусира върху своята цел, да направи хубаво интервю. Имаше опит с това упражнение, така че нямаше причина да се чувства разстроена. Ема се погледна за кратко в огледалото за обратно виждане, за да прибере в кока си няколко кичура. Съжаляваше, че не отдели време да си поправи грима в радиото. Винаги оставяше в чекмеджето си така наречения от нея комплект за оцеляване. Ставаше дума за малък несесер, съдържащ необходимото, за да се гримира за няколко секунди, мини маскара, руш, блясък за устни и бронзираща пудра. Уви, днес Ема беше тръгнала толкова набързо, че не го бе взела с себе си. Младата жена трябваше да се покаже в естествения си вид. След хубавото си по дяволите, тя си помисли, че може да продължи в тази насока. Вратите на портала се бяха отворили и пред нея се откри дълъг път, обточен с дъбове. Слънчевите лъчи пробиваха през останалите без листа клони и сякаш я водеха към къщата. Наоколо беше спокойно и сега Ема се чувстваше очудващо непринудено. Паркира пред вратата, където на външното каменно стълбище я чакаше самият Жюлиен Васкос. Каменната постройка, пред която стоеше той, беше сгушена сред горска поляна в малка горичка. Звезда, звезда, звезда. Собственикът на мястото пристъпи напред към Ема, протягайки ръка с широка усмивка. След като я поздрави, той я покани да се отправи към долепената до къщата веранда. Току-що направих ментов чай. Ако това ви устройва, ще отида да взема две чаши за нас, докато вие се настанявате. Чу. Чудесно, прошепна Ема. Междувременно, моля ви, седнете, както пожелаете. Ема остана вцепенена няколко секунди преди да дойде на себе си. Положението, също както и мястото, където се намираше, и се струваха нереални. Жюлиен Васкос беше още по-очарователен в действителност, отколкото по телевизията. Без да е задължително много красив, притежаваше безспорна харизма и рядка елегантност. Можеше да се каже, че в него има нещо от Джордж Клуни и Хю Грант. Беше висок, кестеняв, с големи сини очи, а гласът му беше дълбок и омаен. Видимите мимически бръчки го състаряваха с няколко години, но без да го правят по-малко съблазнителен, точно обратното. Ема би му дала 40 години, а всъщност беше точно на 36. Докато подготвяше интервюто си, не беше намерила сведения за личния му живот. Беше се запитала дали тази тайнственост не се поддържаше умишлено от неговото издателство, за да увеличи още повече броя на верните му читателки. У Жюлиен Васкос имаше някаква едва загадната загадъчност, която не оставяше жените безразлични. Ема не правеше изключение от правилото и като го видя наживо, и се стори още по-съблазнителен. Фактът, че не беше омъжена, може би също имаше значение. Младата жена все още тайно мечтаеше да срещне своя приказен принц, а на хартия Жюлиен Васкос притежаваше всички необходими качества, за да я съблазни. Идвайки полека-лека на себе си, Ема седна в единия ъгъл на канапето на верандата и остави чантата си на ниската масичка, поставена отпред.
Докато подготвяше диктофона и бележника си, се постара да огледа по-подробно мястото, където се намираше. Най-напред бе впечатлена от спокойствието, което цареше там. Не се чуваше никакъв градски шум. Само песента на птичките смущаваше покоя на мястото. Къщата не изглеждаше много голяма, но беше безумно живописна. На Ема й харесаха най-вече капаците на прозорците от боядисано в синьо дърво и буйната растителност наоколо. Младата жена се почуди дали Жюлиен Васкос пребиваваше там редовно. «Обожавам това място и идвам винаги, когато мога», заяви писателят, сякаш беше прочел мислите на Ема. Той остави на масата две големи чаши с чай. «Това е моето малко тихо пристанище», продължи той. «Със или без захар?» «Моля», попита Ема. «Чаят ви. Как искате да го пиете, със или без захар?» «А, да, извинете, без захар, ако обичате», отговори младата жена. Жюлиен седна срещу Ема и, докато взимаше чашата с чай, побутна последната си книга към своята събеседничка. «Това ли е книгата, която ви трябваше?» «Аз не. Разбирам», заяви с недоумение младата жена. «Чух ви по разговорното устройство и ми се сторихте разстроена, че сте забравили книгата си». «А, да. Уф. Наистина ми е неудобно. Моля ви да ме извините. Всъщност, мислех на глас», оплака се Ева, доста притеснена. «За да съм съвсем откровена, най-добрата ми приятелка много ви се възхищава и искаше автограф, обаче аз забравих книгата, която тя ми беше предала за целта. Спомних си за това в момента». «В момента на подяволите», намеси се Жюлиен Васкос. «Да, ето, изчерви се Ема. Ще трябва да помисля как да се науча да се изразявам по-добре. На мен това ми се стори очарователно и много оригинално като начало. Как се казва приятелката ви?» Поинтересува се той с писалка в ръка. «Сесил, благодаря ви, малко ми е неудобно от създалото се положение. Моля ви, за мен е удоволствие», продължи писателят, подавайки надписаната книга на Ема, «много ми харесват вашата невинност и спонтанност». Последните думи накараха бузите на Ема да порозовеят и тя отпи глътка чай, за да прикрие смущението си. После заговори отново, за да обясни на домакина си как ще протече интервюто. «Най-напред искам да ви благодаря, че приехте тази среща. Слушателите ни ще бъдат очаровани, че ще имат привилегията да ви чуят. Искам да осъществя този репортаж под формата на обсъждане. Така че не се колебайте да развивате идеите си и не се страхувайте, че ще говорите прекалено дълго. Предпочитам да не се чувствате ограничаван. После ще се погрижа да направя няколко кратки части, които ще бъдат излъчвани всекидневно през следваща седмица в сутрешното ни предаване Morning WMR. Цялото интервю по-късно ще бъде на разположение на сайта ни в интернет. Аз, разбира се, ще изпратя записите на отделните части на вашето пресаташе. Всичко това ми изглежда отлично организирано и много ясно. Благодаря ви за обясненията. Ей, ко това не ви безпокои, ще започна с един китайски портрет, за да могат слушателите ни да ви опознаят под друг ъгъл. Изглежда забавно. Хайде, съгласи се Жюлиен Васкос. Поглеждайки бележките си, Ема пусна диктофона. Добър ден, Жюлиен Васкос, ако бяхте животно, кое щяхте да бъдете? Тигър, див, неукротим и ужасно свободен, възкликна Васкос. Ако бяхте растение? Без колебание, агримония. Агри. Какво? Очуди се спонтанно Ема. Агримония, развесели се Жюлиен Васкос. Това е малко многогодишно растение с жълти цветове, което цъфти през лятото. То символизира признателността и благодарността, две ценности, които са ми скъпи. Добре. Чудесно. Ако бяхте сезон. Зимата. Това е периодът, през който пиша най-добре. Студено е и не изпитвам никакво съжаление, че не съм навън. Любим момент от деня. Сутринта. Обичам да гледам как изгрява слънцето и да се чувствам жив след прекарана в приятен сън нощ. Ястие. Тапаси очевидно. Дядо ми по бащина линия беше испанец и семейните трапези бяха незабравими празници без край, в които се смесваха тапаси и сангрия. Имам превъзходни спомени от тези моменти от детството. Ако бяхте миризма. Хе-ме. Това е по-трудно, приятна, надявам се. Бих казал миризмата на прясно окосена трева. И накрая, ако бяхте дума. Колебая се, защото те всички са важни за мен като писател.
Но ако трябва да избера само една, мисля, че това ще бъде думата любов. В крайна сметка само това е важно. Вие какво мислите? Попита Жюлиен Васкос. Хехме, не знам, отговори журналистката малко изненадана. Вероятно. Хехме. Благодаря за толкова искрените ви отговори. Бих искала да се върна на агримонията. Трябва да ви призная, че изобщо не познавам това растение. Вие увличате ли се по градинарството? В действителност се интересувам най-вече от езика на цветята. Никога не избирам растение заради това как изглежда, а предпочитам да се доверя на думите, което то може да носи в себе си. Така че никога не подарявам букет на слуки, в него винаги има послание, отговори писателят, вгледан в Ема. Окей, супер. Отвърна журналистката, видимо смутена. А за тигъра? Вие мислите, че сте див, неукротим и свободен? Свободен, да, със сигурност, но див и неукротим, не съм сигурен, засмя се Жюлиен Васкос. Обаче това ми дойде на ум спонтанно, а аз обичам естествеността. И аз одобрявам напълно, отговори Ема, която, свързвайки го тайно с днешния си външен вид, се надяваше, че Жюлиен Васкос цени естествеността и в женското облекло. Залавяйки се отново с картончетата, които беше подготвила, тя продължи. Бил сте 3 години учител по литература в голяма парижка гимназия, но един ден сте избрали да заминете да преподавате в Буркина Фасо. Останали сте там 5 години, за да се върнете после във Франция, където сте станал известен с първата си книга «Човекът», който се връщаше отдалече. В нея споделяте за преживяното в Африка, както и за личното си израстване. От тогава успехите следват един след друг. Последното ви произведение «Да живееш тук и другаде», което разказва за приключенията на един човек, търсещ някакъв духовен живот, за 2 години се продаде в 1 000 000 екземпляра. Най-напред, как преминахте от преподаването към писането? Като малък непрекъснато измислях истории, които не се осмелявах да прочета на никого. Мисля, че се страхувах от това как щяха да ме оценят и вместо да се проваля, предпочитах да не предприемам нищо. Един ден, докато разказвах истории на децата от класа си в Соленцо в Африка, някакъв дядо ми каза, че имам дарба. Той продължи, обяснявайки, как смята, че е жалко да я пазя за себе си. Тази среща беше като прещракване. Завърших мисията си, а когато се върнах във Франция, започнах да пиша. Искате да кажете, че обикновен разговор с някакъв жител на Буркина Фасо ви е накарал да създавате бестселери? Попита Ема колебливо. Ами да. Заяви през смях Жюлиен Васкос. Не очаквах, че ще се хареса толкова. Важното за мен беше да успея да завърша една книга и да се осмеля да я споделя. Имах късмета един издател да повярва в мен и публиката да се отзове, но нещата можеха да се развият и по съвсем различен начин. Произведенията ви са романи за израстването, те подтикват читателя да се вгледа отново в себе си и да се замисли за собственото си съществуване. Какво ви подтиква да пишете такива книги? Още веднъж, всичко тръгна от преживяното в Африка. В началото отидох там, за да избягам от живота в Париж, който повече не ме устройваше. Наивно си мислех, че го правя, за да бъда полезен, а накрая получих много повече, отколкото вложих. Хората в Буркина Фасо наистина ме научиха как да живея живота си. Иска ми се чрез книгите си да накарам читателите да пътешестват, но и да им помогна да намерят себе си така, както на мен ми помогнаха да го направя. Какво искате да кажете с да намерят себе си? Да се опознаят, за да не бягат повече, а да започнат най-накрая да живеят. 30 години наблюдавах живота си, все едно някой друг го живееше вместо мен. Търпях, а когато нещата не ме устройваха повече, се скривах, откъдето дойде и бягството ми в Африка. Днес се чувствам наистина жив и най-после свободен, без значение къде се намирам. Точно това чувство се опитвам да споделя чрез своите произведения. Вие казвате, че сте свободен? Не бяхте ли вече преди да заминете в чужбина? Бях, без да съм го знаел. Когато говоря за свобода, искам да говоря най-вече за своите решения. Аз съм свободен да избирам и откакто си давам сметка за това, вече не възприемам живота си по същия начин. Чувствам се надарен с сила, която някога не осъзнавах. Сякаш съм освободен от някакво влияние, чийто пленник се смятах. Нашият живот ни поднася поредица от разнообразни избори и това започва от събуждането сутрин. Всеки ден ние можем да решим да променим живота си, а това все пак е нещо необикновено.
преди пътуването ми не го осъзнавах. Сенека е казал, побързай да живееш добре и помисли за това, че всеки ден сам по себе си е един цял живот. Аз превърнах тази максима в свой девиз. Значи смятате, че сте господар на съдбата си? Не вярвам в съдбата, следователно ще ми бъде трудно да отговоря на вашия въпрос. Но не, аз не контролирам всичко, ако искате да кажете това. Не мога да знам как другите ще реагират и изобщо не мога да предвидя или да изпреваря някои събития в живота. В замяна на това винаги мога да избирам как да реагирам на създалите се положения и в това се състои моята свободна воля и моята сила. Докато течеше интервюто, Ема записваше в бележника си някои ключови думи. В главата й вече се въртяха идеи как да монтира частите при подготовката им. Точно през този кратък период на мълчание философът взе отново думата. А вие, Ема, вие съзнавате ли, че имате свобода на избора? Моля за извинение. Журналистката, която тъкмо беше приключила с записването на едно изречение, бе изненадана от неочаквания въпрос на Жюлиен Васкос. Давате ли си сметка за властта, която имате над живота си? Повтори философът. Смятам, че да, макар да се налага да ви призная, че никога не съм разсъждавала наистина по въпроса, замисли се Ема. Мога ли да ви попитам кое е първото изречение, което си казахте тази сутрин? Продължи Жюлиен Васкос. Тогава Ема си припомни своето трудно събуждане и, усмихвайки се едва забележимо, отговори развеселено. Първото нещо, което си помислих тази сутрин беше, о, не, прекалено рано е. Искам да спя. И какво направихте след това? Преместих алармата на будилника ми с няколко минути, призна журналистката, изчервявайки се. А после станах. Вие станахте. Да. Обаче казахте, че искахте да спите още, учудя се писателят. Да, но ако не бях станала, щях да закъснея за работата си. Следователно вие избрахте да станете. Не. Станах, защото трябваше да стана, за да пристигна на време в офиса. За да бъда напълно честна, на мен изобщо не ми се ходеше на работа тази сутрин. Но ако не бях се насилила, щях да затрудня колегата си и работодателят ми щеше да ме накаже. Човек не може да избира да работи през ден под предлог, че още му се спи. Ние наистина не можем да задължим работодателя си да приеме факта, че предпочитаме да работим през ден. В замяна на това можем да решим да станем заради приятни причини, не защото сме принудени да го направим, а защото го искаме. В крайна сметка, Ема, вие наистина сте избрали да станете. Не мисля, че в действителност имах избор. Все пак не е така, имали сте, и това се отнася за всички решения, които взимате. Всяко действие, което извършвате всекидневно, колкото и незначително да е то, представлява избор. Когато решите, прибирайки се вкъщи, да се отбиете да купите хляб, вие правите избор. Когато откажете покана да излезете, вие пак правите избор, точно както факта, че заживявате съвместно с някого или се развеждате. Важно е да разпознаете свободата, която ни е дадена, и най-вече да приемете последиците от нея, защото очевидно нито едно от решенията ни не е безобидно. Самите ние трябва да претеглим плюсовете и минусите, за да изберем решението, крайният резултат от което ще ни подхожда най-много. Но, разбирате ли, Ема, нещата са съвършено различни, когато човек си казва аз трябва да стана вместо аз избирам да стана, продължи философът. В първия случай вие понасяте живота си, а във втория действате. Осъзнаването, че имаме избор, ни превръща в актьори на сцената на нашия живот и така вече не сме само зрители. Когато аз разбрах, че имам избор, виждането ми за живота и моя живот в частност се промени изцяло. Мисля, че го разбирам, макар да смятам, че малко си играете с думите. Думите са изключително ценни и могат да ни причинят или да ни спестят много страдания, така че да, вярно е, аз се забавлявам с тях, отвърна той леко усмихнат. Загледан в тренчено в Ема, Жюлиен Васкос отпи нова глътка чай. Последната част от разговора беше притеснила журналистката, която предпочиташе да продължи с своите въпроси без да бъде прекъсвана от писателя. Така че тя се върна към плана си за интервюто и подхвана. Разбрах, че пишете ново произведение, можете ли да ни кажете нещо повече за него? Ще опитам нов стил и нова форма. Книгата ми няма да бъде разказ или роман за израстването като предишните ми произведения, а нещо като виртуален и индивидуализиран пътеводител за живота.
Бих искал да се опитам да се приближа възможно най-много към нуждите на своите читатели, отговори Жюлиен Васкос. Тоест, прииска ми се да създам нещо като учебник, който би могъл да се приспособява към различните хора, които го четат. Разбирам какво искате да кажете за съдържанието, но не и как ще изглежда в действителност. Можете ли да ми обясните как смятате да го осъществите на практика? Ще пишете различна книга за всеки ваш читател? Учуди се Ема. Почти. Идеята е най-напред да се предложи в книжарницата книга, която ще бъде обикновен въпросник. Това ще бъде брошура, съдържаща стотина въпроса, с възможност на избор от много разнообразни отговори, относно това как човек е свикнал да живее. Читателят ще бъде поканен да избере отговори и да ги изпрати посредством интернет до свое лично пространство, чрез персонален код за уникален достъп, предоставен при закупуването на брошурата въпросник. След обработката на отговорите му читателят ще получава всяка седмица в продължение на 2 месеца персонализиран мейл, в който ще му бъдат предложени някакви дейности и ще бъде насочван над какви теми от живота си да размишлява. Като цяло това отговаря на 9 мейла. Ние ще предоставим също така още помощни материали като рисунки, мандали или пък цитати за медитиране, свързани с предложеното упражнение. След 2 месеца на читателя ще бъде изпратено персонализирано произведение в цифров вид, което ще обединява целия комплект от получените виртуални послания. Целта е да се предостави на всеки продукт, отговарящ възможно най-много на неговите нужди. Намерението е похвално и идеята е извънредно оригинална, но осъществяването ми се струва сложно, каза журналистката. Ние с моето издателство работим по този проект вече 3 години. Основната трудност беше да намалим разходите така, че първоначалната брошура въпросник и окончателното цифрово произведение да останат в рамките на една разумна сума. Цената беше определена на около 25 евро, следователно аз мисля, че ние успяхме да изпълним задачата си предвид свършената предварително работа. Екип от програмисти създаде софтуер, който е способен да избере в зависимост от отговорите, дадени на първоначалния въпросник, 9 писма от 300, които аз написах. Някои послания ще бъдат дори преработвани, за да станат още по-лични, благодарение на дадените от читателя сведения. Така ние се надяваме да се приближим възможно най-много до нуждите на всеки. За да направи по-рентабилна цената на тази програма, издателят ми реши да създаде цяла поредица от издания по същия метод. Другите индивидуални пътеводители ще имат различни теми и автори. Вече знам, че вторият ще бъде книга за диети, за да се научи всеки как да се храни по-добре, съобразно собствения си характер и темперамент. Казвате, че читателите ви ще получават по един персонализиран мейл на седмица в продължение на 2 месеца, точно този брой и тази продължителност. Аз избрах принципа на 9 мейла за 2 месеца, но всеки автор от поредицата ще бъде свободен да избере свой собствен график. В началото ние с издателя ми мислехме да правим по мейл на ден в продължение на 21 дни. При личностното развитие 21 дни е число, което говори на мнозина, защото това е минималният необходим срок, за да се промени някой навик. Но 21 ден ми се сториха прекалено кратък срок. Някои хора имат нужда от повече време, за да възприемат ново поведение. А и си казахме също така, че по един мейл на ден вероятно е прекалено бързо темпо за читателя, който няма да има време да схване разсъжденията или да приложи на практика предложените дейности. Следователно в крайна сметка избрахме период от 2 месеца с по един мейл седмично, което съответства на 9 послания. И толкова по-добре, защото на мен много ми харесва цифрата 9. Защо? Попита Ема любопитно. Често свързват девятката с утопията. Някои мислят също така, че тя представлява апогея на духовното развитие на човека. А, да, само толкова. Развесели се младата жена. Е да, само толкова. Усмихна се Жюлиен Васкос, поглеждайки благосклонно събеседничката си. Хе-ме. Измънка журналистката смутена. А що се отнася до вашето произведение, имате ли вече някаква предвидена дата за излизане? В момента довършваме платформата в интернет и много хора по-настоящем тестват въпросите и мейлите, с които им се отговаря. Ако всичко мине добре, брошурата въпросник би трябвало да бъде в продажба до 6 или 8 месеца. Значи всичко би трябвало да се случи много бързо. Имате ли вече заглавието?
Поредицата ще се казва «Моят живот и аз», а моята книга да преоткриеш пътя към себе си. Всъщност, вие предлагате нещо като онлайн тренинг. В действителност, искам всеки читател да може да открие най-подходящите за него пътеки, за да успее да намери себе си, както ви казвах преди малко, обясни Жюлиен Васкос. Не претендирам, че правя истински тренинг, защото това е изкуство, което се упражнява по двама, лице в лице, с ясно определени още от началото цели. Вие ще подтиквате, например, читателя да се храни по-здравословно, да медитира или пък да спортува. Няма да подтиквам никого да прави каквото и да било. Основното в този подход е да се изслуша възможно най-искрено другия, за да се преформулират неговите желания. После всеки е свободен да открие в себе си своите собствени отговори. Така всеки човек ще може да тълкува мейлите както желае, според собствената си чувствителност и моментните си трудности. Пътеводителят може да служи за патерица за определено време, но той в никакъв случай не бива да става жизнено необходим, най-вече като дава на другия указания как да живее. Хе-ме! Не е ли малко трудно да чуеш другия посредством някакъв прост въпросник? Попита Ема малко скептично. Напротив, точно за това въпросникът, който ние ще предложим на читателя, претендира, че е възможно най-избит и подробен. Ние преосмисляхме няколко десетки дейности за личностно развитие, които ще опитаме да приспособим възможно най-добре в зависимост от отговорите на всеки. Можете ли да ми дадете няколко примера? Ще направя дори нещо по-добро. Ще ви предложа да тествате предпремиерно вашата книга. Бихте могли да станете част от групата доброволни кандидати, които изпробват по-настоящем въпросника. Какво ще кажете? Предложи Жюлиен Васкос. Ема се замисли за миг. Беше и любопитно да види какво представлява новият проект на автора и се почувства поласкана, че той и предлага. Но все пак не знаеше какво съдържа той и се опасяваше да се включи. Изглеждате загрижена. Какво ви притеснява? Поинтересува се философът. Не съм съвсем наясно. Искрено ви благодаря за това предложение и си давам сметка каква изключителна възможност ми предлагате. Обаче, за да бъда напълно честна с вас, всичко това малко ме плаши. По-настоящем професионалните ми задължения са твърде много и се съмнявам, че ще имам необходимото време за вашия проект. Знаете ли, както казах и преди, едно и също упражнение може да бъде направено по множество различни начини. Всеки е свободен да го изпълнява и да му посвещава времето, което иска. Още веднъж, Ема, вие сте свободна да правите своите избори. Бихте ли могли да ми дадете примери за дейности, за да мога да си изясня малко по-добре нещата? Ема, действително ли се боите, че няма да имате време да прочетете мейлите, или се страхувате от онова, което те биха могли да съдържат? Попита Жюлиен Васкос. Младата жена си прехапа устната, подразнена, че е била разобличена. Вярно беше, че се колебаеше не заради липсата на време, колкото заради съдържанието на посланията. Тя, която обичаше да бъде подготвена предварително за всичко, беше смутена от подхода на Жюлиен Васкос. Вие говорехте за избор, ами добре, аз избирам опцията. Да изчакам. Ще отделя време да помисля върху предложението ви, за да не стане така, че да се включа лекомислено. Мога ли да ви отговоря по-късно? Всичко е винаги възможно. Отговори с малко дяволита физиономия Жюлиен Васкос. Все пак знайте, че набираме нашите участници в теста само до петък. След като тази дата отмине, ако все още сте заинтересована, ще трябва да изчакате търпеливо до официалното излизане на книгата. После писателят извади десетина листа, скачени набързо с телбот, и като ги подаде на Ема, започна отново. Съжалявам, но още работим по макета на брошурата, която ще се предлага в книжарниците. Не съдете по формата, а по съдържанието, ако обичате. Тъй че, ето ги въпросите, а накрая има един уникален и персонален код за достъп. Адресът на сайта в интернет, на който трябва да впишете отговорите си, е посочен в долната част на страницата. Тук също сме в стадий на довършване, следователно по сайта все още се работи. Окончателното графично оформление ще бъде много по-привлекателно. Ема взе страниците, които и подаваше Жюлиен Васкос, и установи, че съдържат стотина въпроса с разнообразни варианти за отговор. Позволих си да запиша личния си телефонен номер на гърба на въпросника, продължи писателят. В случай, че имате въпрос, питане или
Каквото и да било друго, ще бъда очарован да ви отговоря направо. Също така ще можете лесно да ме уведомите веднага, щом вземете решението си. В края на изречението на Жюлиен Васкос диктофонът на Ема спря. Прещракването изненада младата жена, която беше убедена, че е сложила едночасова касета. Но като си погледна часовника, установи, че минава 15 часа. Срещата, която трябваше да трае само 15 минути, беше продължила 4 пъти повече. Изчервена от срам, Ема измънка криволяво. Съжалявам, не усетих как мина времето. Моля за извинение, отнех ви прекалено много време. При тези думи Жюлиен Васкос не можа да се сдържи да не се засмеи, приближавайки се до Ема, сложи ръката си върху нейната. Изобщо нищо не сте ми отнели, Ема. Аз избрах да ви подаря от времето си и въобще не съжалявам. Ема усети сърцето си да бие както никога. Погледът на Жюлиен Васкос и ръката му, поставена върху нейната, я смутиха ужасно. Помисли си отново и за предишното му изречение, в случай, че имате въпрос, питане или каквото и да било друго. Какво намекваше с това? Дали не опитваше да я прелъсти? Не, невъзможно. Притеснена от последните разменени реплики, младата жена стана припряно. Благодари на своя домакин за гостоприемството му и офейка бързо. В колата, която я връщаше в радиото, Ема си припомни своя разговор с философа. Интервюто беше продължило час и все пак всичко беше минало много бързо, прекалено бързо. Мислите напираха в главата й, тъй че тя се питаше дали онова, което беше преживяла току-що, беше се случило наистина. Макар че се чувстваше прекрасно по време на разговора им, внезапно я обзе невероятна умора. Мина покрай редакцията на Дабалемар, но не спря там. Реши да се прибере вкъщи, за да си почине. Монтажът на интервюто щеше да почака, разговорът и с Ерик също. Имаше нужда да поспи, да помисли. Така че тя избра да отдели време за себе си. За пръв път от 6 години Ема помисли първо за себе си преди да помисли за Дабалемар и за най-голямо учудване не изпита никакво чувство, за вина. Когато пристигна в апартамента си, изпрати SMS на Ерик, за да го осведоми, че интервюто е протекло добре, но най-вече, за да му съобщи, че няма да мине пак през радиото. Възползва се, за да прочете съобщението на Сесил, което не беше успяла да завърши по обяд. Нейната приятелка й напомняше да вземе книгата, за да я надпише Жюлиен Васкос за нея. Завършваше изречението си си му кажи, че не съм омъжена. Придружено с 3 смайлита в формата на сърце. Ема се усмихна на тази закачка и отговори без да се бави. Докопах се до надписана за теб книга, но не беше лесно. Ще ти разкажа всичко като се видим. Нали още е окей за петък 7 март с Мими? 30 римско. Твоя BFF Best Friend Forever, най-добра приятелка за винаги. Н. В. Той е още по-очарователен на живо. После тя превключи телефона си на самолетен режим и се строполи на леглото, изтощена от умора. 3. Ерик. Петък, 21 февруари 2014, 10:30 часа. Ема не усети как мина седмицата. Почивката, която си даде в понеделник след обед, беше краткотрайна. Още от вторник и се наложи да се заеме с многобройните задачи, които и бяха възложени в радиото, и нито един ден не успя да си тръгне преди 18 часа. Монтажът на аудиофайловете от срещата с Жюлиен Васкос се беше оказал по-труден от предвиденото за осъществяване. Направи 4 отделни откъса, но и трябваха 5, по един за всеки ден от идващата седмица. Така че телефонира отново на писателя в сряда, за да го попита дали ще се съгласи да й отпусне няколко допълнителни минути, този път по телефона, за да отговори на кратък въпросник. Той прие и тази сутрин журналистката слушаше отново разговора им, записан предишната вечер. Добър ден, господин Васкос. Наричайте ме Жюлиен. Дадено. Жюлиен, благодаря, че приехте обаждането ми. Както ви съобщих преди, липсва ми малко текст за следващата седмица. В понеделник ще представя китайския ви портрет, във вторник, сряда и четвъртък ще бъдат излъчени откъси от разговора ни. А в петък ми се иска да предложа на слушателите интервю, озаглавено а вие сте по-скоро. Става дума за 5 бързи въпроса, на които ви каня да отговорите с едно или две изречения. Всъщност, трябваше да ви предложа този въпросник в понеделник след обед, но допуснах да превиша времето. Което ми беше много приятно. Това ни дава възможност да си поговорим отново, отвърна писателят. Да.
Благодаря още веднъж, във всеки случай. Внимание, започвам записа. Жюлиен Васкос, вие сте по-скоро. Чай или кафе? Чай. Предпочитам жасминовия и ментовия. Книга или телевизия? Продължи Ема. Решително книга, дори и да нямам нищо против малкия екран. Предпочитам да пътешествам, да се уча и да мечтая чрез разказите на други автори. Град или село? Двете едновременно. Обичам трескавия ритъм на градския живот, където нищо никога не спира и където във всеки момент можеш да срещнеш някого. В замяна на това предпочитам тишината и спокойствието на селото, за да откривам вдъхновението и да пиша. Бяло или черно? Разбира се, бяло. Черното е липса на светлина, докато бялото отразява едновременно всички цветове на живота. И накрая, последен въпрос. Ерген или семеен? Изстреляема. В очакване на подходящия човек, завърши Жюлиен Васкос. А? Вие? Хе-ме. Същото. Младата жена си повтаряше непрекъснато последното изречение на философа. Би очакване на подходящия човек. А? Вие? Беше предположила, че Жюлиен Васкос ще избегне въпроса, но изобщо не стана така. Той беше играл по правилата, обаче оставайки все пак малко таинствен. Може би това беше поза, препоръчена от издателството му. Но какво означаваше неговото а? Вие? Защо се интересуваше от любовния живот на Ема? Журналистката не беше особено уверена в себе си, когато ставаше дума за любов и не можеше да повярва, че тези две думи говорят за възможно евентуално сближаване с философа. Как този толкова харизматичен мъж с такъв омагьосващ чар би могъл да се интересува от нея, обикновена журналистка в регионално радио? Прогони тези мисли от ума си. Жюлиен Васкос сигурно беше задал този въпрос от обикновено любопитство. Може би искаше също така да види как ще реагира тя на недискретното му питане. Съсредоточавайки се върху монтажа на частите, младата жена се погрижи да изтрие последното изказване на писателя, после вмъкна интервюто в програмата. Възползва се от това, за да напише мейл на пресаташето на Жюлиен Васкос, като и препрати аудиофайловете на петте части на интервюто. В края на телефонния им разговор Жюлиен Васкос беше попитал Ема дали тя имала време да помисли за евентуалното си участие в да преоткриеш пътя към себе си. Младата жена беше обещала на писателя да му отговори до петък вечерта, последният срок, даден от издателството. Продължаваше да изпитва някои колебания, особено за предложенията за дейности. При всички случаи понеделнишката и среща с философа беше оставила трайна следа у нея. Бе разсъждавала най-вече върху понятията избор и свобода. Редовно си мислеше и за беседата, която беше провела с Бенджамен в началото на седмицата. Всички тези разговори я окоръжиха да помоли за среща по професионални въпроси с Ерик за днес. Важно беше да изясни бъдещето си в радиото. Сърцето й се разтоптя, когато почука на вратата на директора си. Напразно си повтаряше, че искането й е правилно и необходимо, независимо от това я обземаше необуздан страх. Сякаш беше гимназистка, извикана при директора заради някаква глупост. Ерик беше личност с две страни, което много смущаваше Ема. Той беше много доброжелателен през по-голямата част от времето, но можеше да се ожесточи в приказките си, когато не споделяха мнението му. Обаче Ема не владееше особено изкуството да привежда доводи. При публични разногласия тя предпочиташе по-скоро да отстъпи, вместо да се противопостави. През последните години младата жена беше станала свидетел на няколко спречквания между Ерик и наемни работници, журналисти или водещи, които често бяха завършвали с затръшвания на врати. Ема, която не беше свикнала особено с конфликтите, не искаше да стига до там. Когато се настани срещу шефа си този петък по обяд, тя беше притеснена. И така, ти искаше да ме видиш, за да изясниш нещо, това ли е? Хе-ме. Да. Какво по-точно? Проблем ли има? Не, няма проблем, но имам нужда от разяснение. Задълженията ми се промениха, но не и фишът ми за заплата. Там продължава да пише, че съм репортер, посочи младата жена. А, това ли било? Възкликна директорът. Откровено казано, Ема, на кого му пука особено какво пише на фишът и за заплата? Казваш на другите, че си отговорен редактор, и толкова. А имаш и визитните си картички, които го доказват, нали? Да. Добре, искаш ли да ми кажеш нещо друго? Прекъсна я Ерик леко ядосан. Да, измънка журналистката.
Тогава Ема си пое дълбоко въздух и започна пледуарията си. Всъщност, откакто реши да ме назначиш за отговорен редактор, аз съм допълнително натоварена с работа и отговорности. Никога не си тръгвам от радиото преди 18 часа и винаги приемам да отразявам външни събития, включително през уикендите. Обаче продължават да ми плащат същата заплата, както когато започнах тук като обикновена журналистка от 5 до 12 часа. Не се чувствам оценена толкова, колкото струвам. Значи искаш да ти плащат повече, така ли? Отвърна Ерик. Да, отговори младата жена уверено. Нали ти дадох 500 евро в повече през декември? Хе-ме. Да. Значи виждаш добре, че ти плащам повече, ако мога. Да и ти благодаря за това, но мисля, че заслужавам нещо по-добро предвид всичко, което върша. Ами добре, аз също работя много и си плащам зле, така се прави радио, продължи Ерик, чийто тон стана по-твърд. Аз ръководя регионално радио, Ема, не национално, възможностите са различни. Ако започна да възнаграждавам всеки според онова, което би трябвало да е написано върху фиша му за заплата, ми остава само да пусна кепенците. Ема се чувстваше все по-зле и имаше неприятното впечатление, че проси милостиня. Не й харесваше тона на директора й, който обикновено се държеше много приятелски с нея. Тя се опита да продължи с аргументацията си. Аз разбирам, но... Не, ти не разбираш, прекъсна я отново Ерик. Знаеш ли колко автобиографии от младежи, които искат да работят тук, получавам? Поне по десетина на ден. Но избрах теб да ми бъдеш отговорен редактор. Би трябвало да бъдеш щастлива и горда от това. Помисли си, има стотици, които мечтаят да заемат мястото ти. Знам много добре, но... Ето например, отговорниците за връзките с клиенти, на тях им се плаща прилично, отвърна тя. Ама това няма нищо общо, Ема, започна да се нервира Ерик. Отговорниците за връзките с клиенти ни хранят, да му се не види. Без тях няма реклама и следователно няма радио. Нормално е възнаграждението им да е по-високо от твоето. Сега, ако това е всичко, за което искаше да поговорим днес, ще спрем до тук. Наистина нямам време да ти обяснявам как работи едно радио. Ще видим за някакво повишение на заплатата по-късно. До тогава всеки се връща на поста си, завърши той с заповеден тон. Дискусията спря до тук без Ема да има време да отговори каквото и да било. Ерик стана от стола и излезе от кабинета си, разговорът беше приключил. Той остави Ема съвършено покрусена, с бясно биещо сърце и цялата разтреперена. За пръв път Ерик и говореше толкова грубо. Трябва да се каже, че младата жена никога нищо не му беше искала, отговаряйки винаги положително на всяка негова настоятелна молба. Ема беше смаяна. Струваше и се, че не е присъствала наистина на този разговор. Нищо не се беше развило според предвижданията. Сутринта беше уверена в правилността на молбата си, а сега се съмняваше. Ерик беше успял да обърне положението. Имаше неприятното чувство, че е една неблагодарна и некадърна наемна работничка, която е надценила себе си. Тъй като имаше нужда от странично мнение, младата жена излезе от кабинета на Ерик, за да потърси Бенджамен, който в момента записваше гласове за една реклама. Тя затвори вратата на студиото зад себе си и се опити да му преразкаже възможно най-добре онова, което беше преживяла току-що. Най-напред държа да те поздравя, Ема, че си успяла да говориш за заплатата си с шефа. Точка в твоя полза. Знам, че мразиш да молиш и че предпочитат нещата да идват естествено, затова още веднъж, браво. Сега, за останалото, не е толкова страшно. Както обикновено си се оставила да те нагрубят и той те е изиграл. Не ме е изиграл, не можах изобщо да вметна нито дума, възрази Ема обидена. Той ми каза, че няма възможностите на едно национално радио и още, че получава куп автобиографии от хора, желаещи да заемат моето място. Какво искаш да кажа? Не, ама аз сигурно сънувам. Той иска от теб да му благодариш и едва ли не да му дадеш пари, за да продължиш да работиш тук или какво. Да умреш от смях. Ерик е човек, който иска и масло на хляба и парите за маслото. Има болни амбиции за радиото си, но не желая да създаде условия, за да ги осъществи. Окей, ние нямаме същите приходи като едно национално радио, но тогава защо искаме да се конкурираме с тях по качество на програмите? Всеки да си знае мястото, това е. Ами да, има купчина хора, които искат да работят в радио, но добри ли са всичките? Имат ли нашия опит? Съмнявам се.
Много би ми се искало да го оставя една седмица само с стажанти и ще видим в какво състояние ще си намери радиото. Отвърна Бенджамен възмутен. Все пак се опитах да се защитя, споменах високите заплати на отговорниците за връзките с клиенти, но той направо ме нахока и ми каза, че това нямало нищо общо. Отговорниците продават рекламно време и това наистина е голяма част от приходите ни. Сега, да бъдем ясни, защо те продават толкова много? Защото хората, които правят предаванията, са добри и дори много добри. Женем успехи с броя на слушателите, последните цифри на Медиаметрия го доказват, а това не се дължи на отговорниците за връзките с клиенти. Рекламата е екипна работа преди всичко. Приказките на Ерик не са състоятелни, още повече, че имаме и субсидии от областния съвет, както и дарения от инвеститорите ни. Освен това, може би той управлява лошо финансите на радиото и това вече е истински проблем. Ема чувстваше как сълзите напират в очите й. Докато слушаше Бенджамен, изпитваше гняв и дълбока тъга. Гневът не беше насочен срещу Ерик, а срещу нея самата. Сърдеше се на себе си, задето не бе съумяла да защити своята работа. Беше тъжна, защото не я признаваха, а това нараняваше самоуважението й. Чувстваше се изтощена във всеки смисъл на думата, и физически и морално. Бенджамен, усетил, че приятелката му е разстроена, смекчи тона си, сложил ръка на рамото й, продължи. Ти си ценен човек, Ема, никога не се съмнявай в това. А когато си ценен, за това се плаща. Вършиш изключителна работа и е време Ерик да го признае. Това се изразява най-вече чрез увеличаване на заплатата. Твоят разговор засилва още повече желанието ми да потърся нещо на друго място и то възможно най-бързо. Светът на радиото ме мотивира и ме увлича, но сътрудничеството на доброволни начала изобщо не е за мен, отминал съм тази възраст. Ако искаш, ще ти помогна да си изработиш демозаписи, за да можеш да направиш постъпки в други станции. Благодаря, миличък. Ще помисля за това, но не днес. Сега искам да си почина от WMR. Разговорът с Ерик ме съсипа, отвърна Ема и целуна Бенджамен по бузата преди да отиде отново да работи. Когато се върна в откритото пространство, на журналистката вече не й беше до работа. Продължаваше да си мисли за краткия разговор, който беше провела с Ерик, и да съжалява, че не бе съумяла да използва точните доводи в точните моменти. Преговорите не бяха силната й страна. Като малка никога не оспорваше заповедите на родителите или на учителите си и бързо се съгласяваше да ги изпълни. Беше примерно и благоразумно дете и не се беше научила да се справя с конфликтите, а това и вредеше днес. Бенджамен имаше право, защото Ерик искаше прекалено много като дава възможно най-малко и това уравнение ставаше все по-непоносимо. Мислите на Ема бяха прекъснати от пристигането на нов мейл. Пресаташето на Жюлиен Васко си благодареше за звуковите файлове. Тя и съобщаваше също, че писателят се е отзовал много похвално за нея. Ема се усмихна, защото шефът и не ценеше нейната работа, но Жюлиен Васко, човекът с милион продадени книги, да. Положението беше едновременно и доста комично, и жестоко. Ема си помисли пак за проекта му за книга и извади от чантата си страниците, които той и беше поверил. Прелиствайки бързо въпросите, на нея нещо и прищрака и тя взе мобилния си телефон, за да изпрати SMS на Жюлиен Васкос. Добър ден, Жюлиен, помислих добре и избирам да отделя време и да отговоря на въпросите ви. Благодаря, че ми се доверявате във връзка с този проект и благодаря още веднъж за всичкото време, което ми отделихте. Н. В. Изпратих монтираните части от интервюто на пресата шетови. Искрено ваша, Ема Кеман Дабалемар. Доволна от взетото решение, Ема погледна колко е часът на часовника в редакцията. Вече минаваше 13 часа. Тя подреди нещата си и изключи компютъра. Днес нямаше да работи извънредно. Звезда, звезда, звезда. Щом се прибра у дома, Ема поръча бързо покупките си по интернет с доставка в къщи. После мина да вземе биозеленчуци и плодове от зарзаватчията си, разположен на няколко крачки от нейната сграда, и купи едно филе от писия в съседния рибарски магазин. Пусна две пренета едно след друго, за да навакса с бельото и си позволи час и половина следобедна почивка. Чак когато се събуди към 18 часа и след като получи покупките си, тя откри отговора на Жюлиен Васкос на нейния SMS. Скъпа Ема, очарован съм, че ще си опитате щастието редом с мен. Вие имате въпросите на хартиен носител както и код за достъп до нашия сайт www.
retrooverletshemindesoy.com. Сега е ваш ред да поработите. Щом влезете във вашето пространство в интернет, ще можете да отговорите онлайн на въпросника. Тъй като това изисква малко време, бихте могли да го направите на няколко пъти. Едва когато всичките ви отговори бъдат вписани, вашият профил ще бъде оценен. После до седмица ще получите първия си имейл. Ще бъда очарован, ако ми напишете мнението си за проекта след известно време. Искрено ваш, Джулиен. Ема се засмя на дължината на съобщението. Никога не беше получавала толкова дълъг SMS, дори от Сесил или Мими. Все пак предоставените сведения бяха ясни и точни, без излишества. Джулиен Васкос не случайно беше писател. Младата жена беше доволна, че в крайна сметка прие да участва в проекта му. При трудностите, през които преминаваше в момента в работата, Джулиен Васкос беше като полъх свеж въздух. Ободрена от това съобщение, Ема реши да се откаже от сушито, което смяташе да си поръча, за да приготви сама домашна храна, достойна за това име. Нямаше значение, че само тя щеше да й се наслади, защото готвенето беше истинско удоволствие за нея, а днес още повече, отколкото друг ден имаше нужда да направи нещо хубаво за себе си. И така, тя махна парцала, покриващ нейния вълшебен приятел, и започна приготовленията си. Менюто за вечеря включваше рохко сварено яйце с сос по-дижонски и филе от писия с зеленчуци на пара. Тя благослови кухненския си робот, че й позволява да приготвя толкова хубави ястия за толкова малко време, и си обеща да не го изоставя повече. Беше 20:30 часа, когато се настани удобно на канапето с подноса си с храна из въпросника на Джулиен Васкос. Докосна с пръст 8-те цифри на телефонния номер на твореца, който той беше написал отгоре. Тя, Ема, обикновена журналистка в регионално радио, имаше личния номер на Джулиен Васкос, един от най-модните автори в момента във Франция. Това се казва Шик. Младата жена започна да си мечтае за нещо безумно, а защо да не му се обади, за да му предложи вечеря? Ема се усмихна, мислейки за тази перспектива, която никога не би се осмелила да превърне в действителност. Тя никога не би намерила подходящите думи, а и най-вече щеше прекалено много да се страхува от евентуален отказ. Докато опитваше предястието си, Ема започна да разглежда листчетата. Въпросите бяха разпределени в 5 големи категории – вие, другите, животът, вашите стремежи и времето. Във всяка категория бяха включени 20-на теми, за всяка от които имаше 6 възможни отговора. Ема взе молив и започна да попълни листа, когато си спомни, че ще трябва после да въведе всички данни на сайта. За да си облегчи задачата, взе лаптопа си и написа направо адреса www.retrooverletshemindesoy.com. Името й се струваше малко старомодно и тя си каза, че ще сподели това, когато дойде времето за окончателна равносметка. Измисли си други наименования и като имитираше гласа на Джулиен Васкос, се провикна. Ема, каня ви на сайта www.retrooverletshemindevotrecuisine.com, но и на www.retrooverletshemindevotrebuanderie.com. Преоткриете пътя към вашата кухня и преоткриете пътя към вашата пералня благодарение на мен. Вие най-после се храните здравословно и белето ви е чисто. Младата жена се засмя високо, докато опитваше основното си ястие. Чувстваше се много по-спокойна отколкото след обеда. И колко беше приятно, че може да вечеря хубава храна вместо размекнат чипс. Когато влезе в сайта, тя въведе кода си за достъп. После фамилията, името, адреса и, разбира се, адреса на мейла си. Сайтът напомни, че щом всичките й резултати бъдат регистрирани, до седмицата получи първия си мейл, после другите 8, по един на седмица. Младата жена прекара цялата си вечер в размисли и отговаряне на въпросите. Някои бяха очевидни за нея, докато други изискваха повече размишления. Най-вече онази за нейните желания, приоритети, очаквания или пък по-специално за отношенията и с другите. Когато изключи компютъра си, усети как я обзема умора. Погледна стенния часовник в кухнята и извика от ужас. 2 часа сутринта. Завладяна от проучването, беше изгубила всякаква представа за времето. Остави подноса на кухненската маса и отиде направо да си легне. Денят се беше оказал богат на вълнения и тя определено имаше нужда от сън. Звезда. Събота, 22 февруари 2014 година. Тази събота Ема се събуди към 11 часа след неспокойна нощ.
Нейното пререкание с Ерик се бе върнало в ума й, измъчвайки я дори докато сънуваше. Беше мислила пак и за някои въпроси от брошурата на Жюлиен Васкос, засягащи личните й стремежи и професионалните й амбиции. Тази сутрин бе доста объркана. Реши да се обади на Сесил, при която винаги намираше утеха. Куку, красавице! Заговори тя весело, щом чу гласа на Ема. Е, как мина срещата ти с Жюлиен Васкос? Ако нямаш нищо против, ще ти разкажа след малко. Сега ти се обаждам, защото ми е малко криво. Я, виж, какво не е наред, пиленце. По повод бачкането. Поисках увеличение на заплатата от Ерик. Е, най-после, отвърна отговорничката за човешките ресурси. Отколко време ти го казвам? Твоето положение, според мен, е недопустимо. Да, добре, но не се получи, въздъхна журналистката. Той ми каза, че не е възможно, че на себе си също плащал малко. Най-общо казано, даде ми да разбера, че имало куп хора, които ще бъдат щастливи да заемат мястото ми и че аз трябвало да се задоволя с онова, което имам. Ами да, разбира се. Да имаш готино бачкане все пак не означава, че трябва да приемаш да си зле платен. Всяка работа заслужава съответното заплащане. Проблемът, Ема, е, че от 6 години приемаш всичко без да искаш нищо. Трябваше да се събудиш по-рано. Все пак получих 500 евро за Коледа. Твоят шеф ти подхвърли това залче, за да те успокои, това е. Направи се на някакъв големец, от типа О, виж какво усилие правя. Но това е несериозно, Ема. 500 евро са нищо, съпоставени с всички отговорности, които са ти стоварени. Съжалявам да ти го кажа, красавице, но смятам, че си малко наивна, продължи Сесил. Светът на трудовите отношения не е страната на плюшените играчки. В деня, когато намериш шеф, който наистина ще ти плаща заслуженото, спонтанно, без ти да искаш нещо, ми се обади. Обикновено наемните работници, които недоволстват най-много пред шефовете си, печелят най-много. Но аз отидох да недоволствам, защити се Ема. Скъпа моя, познавам те, ти сигурно си отишла при него с потни длани, с наведена глава, от типа е, аз искам нещо, но ако не можеш да ми го дадеш, няма нищо. Ти не умееш да водиш преговори. Спомням си оня път, когато отиде да се срещнеш с госпожа Перен, професорката ни по икономика в факултета, за да си предадеш домашното с малко закъснение. Тя за 2 секунди ти каза не. А на теб ти каза да и аз доста се изнервих. На мен ми позволи, защото се умях да й кажа онова, което трябваше. Животът на хората на заплата е жесток, скъпа, ако искаш нещо, трябва да се бориш, още от началото. Онези, които ги изиграват, като теб, са най-кротките. Те казват да на всичко, непрекъснато, и когато кажат най-накрая не, шефът им не разбира и им внушава чувство за вина. Да, точно това изпитвам, въздъхна Ема. Трябва да се научиш да казваш стоп веднага, още щом започнат да искат от теб прекалено много. После, трябва да подготвиш много добре доводите си, за да покажеш с какво именно ти допринасяш за предприятието. Точно това правят всекидневно служителите, които идват да се срещнат с мен, за да успеят да повишат заплатите си. Трябваше да те изпратя да преговаряш вместо мен. О, ако го беше направила още в началото, щеше да получаваш министерска заплата? Засмя се Сесил. Добре тогава, какво да правя сега? Да отида пак при него? Ти какво искаш? Искам да ме зачитат в работата ми. Добре, ами подай оставка и създай собствена фирма, за да се поздравяваш сама. Шефовете никога не признават ценността на наемния си работник. Когато си вършиш зле работата, не те оставят на мира, но когато работиш добре, това е просто нормално. Думите ти ме потискат. Е, да кажем, че бих искала да ми плащат в зависимост от онова, което върша, да имам справедливо заплащане. Окей, ти какъв договор си подписала? Попята Сесил. Все на същия договор съм както преди 6 години, когато бях наета като обикновена журналистка. Ами добре, върши единствено онова, за което се предполага, че ти плащат. Да, но аз поех много отговорности през последните години, не мога да ги забравя всичките. Започни да забравяш първо онези, които те дразнят. Повече нямам желание да работя през уикендите, например. Ами, ето на. И ме отекчава да наглеждам журналистите от следобедните и вечерните емисии. Добре, значи започни така.
Трябва само да реагираш, Ема. И после, ако твоят шеф ти досажда прекалено, ще ми се обадиш, аз ще отида да се срещна с него. Ще го просветя за 2-3 понятия от трудовото право, които би трябвало наистина да го укрутят. Не, ама аз не искам да се стига до там и без това вече атмосферата между нас двамата се влуши. Окей, но да го знаеш, аз съм тук, и Мими също. Знам, вие винаги сте на разположение. Добре, сега ще ми разкажеш ли за Жюлиен Васкос? Разговорът между двете млади жени продължи повече от половин час, като вече се въртеше около срещата между Ема и философа. Журналистката не забрави да разкаже почти нито една подробност на приятелката си, която беше цялата в слух. В замяна на това дори не намекна за участието си в предпремиерата на проекта на Жюлиен Васкос. Не желаеше близките й, семейство, приятели, колеги, да я разпитват за мейлите, които щеше да получава. За сега това начинание щеше да си остане нейната тайна градина. В замяна на това Ема не пропусна да посочи, че беше успяла да получи личния номер на писателя, което накара Сесил да изкрещи истерично. Двете жени си обещаха да поговорят пак за тези неща, когато се видят на 7 март. За съжаление приятелките не можеха да се срещнат преди това. Мими, която беше адвокатка по фирмено право, и Сесил на предстоящите 1 и 2 март организираха уикенд за интегрирането на новите сътрудници в тяхната компания. Двете бяха постъпили в една и съща фирма веднага след като завършиха образованието си. Трябваше да отидат за 2 дни в някаква хижа в Савоя, обединени от темата да се научим да се борим заедно. Което изобщо не ги радваше, защото предпочитаха живота и града и не си падаха особено по спорта. Ема каза довиждане на приятелката си с успокоени сърце и ум, като и благодари, че я беше изслушала. 4. Какво представляват мислите ни в действителност? Понеделник, 24 февруари 2014 година. Ема пристигна в Дабалемар в 5 и 15 часа. Тя беше отделила време да се гримира и да донесе в редакцията палачинки и шоколадов фундан. Бенджамен и Жереми бяха възхитени от инициативата. Какво става тази сутрин? Не само, че си тук по-рано, но и с великолепна закуска, която да си поделим. Хехме, всичко наред ли е? Попита Бенджамен след като обяви скифал на Адел. Ами да, всичко е съвсем наред. Починах си през 2 дни и това ми се отрази безумно добре. И знаеш ли какво? Започнах отново да готвя, което не бях правила от векове. Затова си казах, че ще ви дам възможност да се възползвате, продължи Ема, отхапвайки от една палачинка. А така ме оплаши в петък след пререканието ти с Ерик. Представях си как 2 дни се тързаеш сама вкъщи, завита с шал. Признавам, че помислих за това, но после се стегнах. Ерик и така вече ми беше развалил петъка, нямаше отгоре на всичко да съсипе уикенда ми. Освен това се обадих на Сесил и тя ме мотивира добре. После готвих, починах си, почетох и се заредих с американски сериали. Почти наваксах изоставането си с анатомията на Грей, представи си. Еха, сега вече ме впечатли, Ема. Е, не заради анатомията на Грей, а заради енергичността ти. Чувствам, че си страшно заредена. И докъде стигна с размишленията след петъчната среща? Очевидно съм разочарована. Наистина си мислех, че Ерик ще ми увеличи заплатата или поне ще ме накара да повярвам, че ще го направи скоро. Въобразявах си, че представлявам някаква ценност в неговите очи. Както изглежда, случаят не е такъв. Следователно аз трябва да се взема в ръце. Ще продължа да си върша работата както трябва, но без излишно престараване. Повече няма да работя извънредно и ще спра да се включвам като доброволка за външните интервюта през уикенда. Така ще имам повече време за себе си, най-вече за да готвя, например. Ти имаш право, да Балемар не е целият ми живот, не трябва да забравям останалото, а именно онова, от което се чувствам щастлива. Възхитен съм, че си толкова добре и че се решаваш най-после да действаш. Впрочем, като говорим за отварянето към света, аз завърших демозаписа си вчера. Ако си свободна, ще ти го пусна да го чуеш преди да го изпратя, за да ми кажеш какво мислиш. И подновявам предложението си, ще ти помогна да направиш твоя, когато искаш. Взимам си бележка и ти благодаря. Не знам дали е подходящото решение за мен, но мисля за него и това вече е нещо, каза Ема, намигайки на приятеля си преди да подхване хороскопа за деня. Звезда, звезда, звезда. Предаването протече без проблеми.
Ема усещаше благотворното въздействие на наваксаните часове сън. Беше и много по-лесно да отговаря бързо и находчиво на закачките на Бенджамен и да продължи да се усмихва през 4 часа на живо в ефир. Тя също така намери време да изслуша демозаписа на колегата си без да открие за какво да го изкритикува. Дългото минута и половина демо беше много професионално и доброто настроение на водещия се долавяше непрекъснато. След като сутрешното предаване приключи, Ема монтира последните интервюта, които беше направила по телефона предишната седмица. Футболистката Гаетан Тине, нападател на женския клуб Жовизи от първа дивизия, разказваше за победата на нейния отбор на 16-ти на финалите от Купата на Франция. От своя страна Жан Полюшон, председател на областния съвет на Юдио Франс, говореше по деликатната тема за обществения транспорт в региона. Журналистката записа също така своите рубрики, светските новини и медийните събития, преди да отиде на редакционното съвещание както всеки понеделник. Зимната ваканция завършваше и с нея почивните уикенди за радиото. Външните предавания щяха да се подновят и Ерик започна да ги изброява. Като погледна план графика, Ема видя, че беше записана като говорител в 3 от мартенските уикенди. Тя си пое дълбоко въздух, за да си вдъхне увереност и веднага вдигна ръка с решителен вид. Ерик, моля те да ме извиниш, но не желая да бъда доброволец за участие в външните студия през март, нито през април, впрочем. За май и юни ще си позволя да ти отговоря по-късно. Моля. Казах, че не съм свободна, за да работя по време на уикендите през март и април. Виждам, че си ме записал, а аз не желая да участвам. Опитай да се организираш с други хора от редакцията или пък найми нещатни сътрудници. Доколкото знам, получаваш редовно множество кандидатури. Обикновено ведрата обстановка стана внезапно смразяваща. Ерик не отговори нищо, но лицето му беше красноречиво. Той изтри името на Ема и попита оставалите дали има доброволци. Жереми се записа за първите 2 уикенда и журналистката от вечерните предавания Клое за последния. После Ерик поткани всички с изключение на Ема да се върнат на работа. Ема, бих желал да говоря с теб, заяви той на младата жена, затваряйки вратата. Да, разбира се, отвърна тя с престорено уверен вид. Не, ама какво те прихваща? Нищо, Ерик, защо? Защо ли? Защото отказа да работиш през 3-те следващи уикенда, ето защо. Като отговорен редактор поведението ти е неприемливо и ти ме постави в изключително неудобно положение, нещо повече, пред всички. Тъкмо на време, понеже ти заговаряш по темата, помислих добре и повече не желая да бъда отговорен редактор. Предпочитам да си бъда отново обикновена репортерка, както това е упоменато в фиша ми за заплата и в трудовия ми договор. Не желая повече да контролирам журналистите в редакцията и не искам повече да бъда записвана редовно за всички предавания на живо през уикендите. Тези отговорности ми станаха прекалено тежки за носене, имайки предвид заплатата ми. Правиш го, защото не пожелах да ти увелича веднага заплатата ли? Искаш да си отмъстиш? Продължи Ерик бесен. Не си отмъщавам. Искам просто онова, което е правилно за мен, обясни младата жена. Постави се за малко на моето място. Вече няколко години съм тук и мисля, че съм доказала своята лоялност. Сега имам нужда ти да изразиш своята признателност. В един момент си дадох сметка колко струвам, какво искам и най-вече какво не искам повече. Знаеш, че има хиляди, които биха искали да са на твоето място. Да, да, знам, милиони дори, прошепна Ема. Моля. Нищо, нищо. Разговорът спря на това място и Ерик си тръгна, затръшвайки вратата. Дълбоко в себе си Ема трепереше, но беше щастлива, че най-после беше успяла да се изкаже, без да преглъща какво чувства. Звезда, звезда, звезда. Петък, 28 февруари 2014 година. Седмицата в WMR беше протекла без други съществени произшествия. Ерик и Ема се избягваха и ограничаваха контактите си до минимално необходимото. Програмният директор беше започнал да търси стажанти, за да поемат допълнителната работа, която Ема сега отказваше да изпълнява. По този повод вече се беше срещал с 5 кандидати през последните дни, вероятно с цел да наеме един още от следващата седмица. Бенджамен и Ема не приемаха добре това начинание, защото ефтината работна ръка не беше задължително достатъчно квалифицирана, за да свърши исканата работа.
Двамата приятели не разбираха този управленски подход на Ерик, който отказваше да увеличи заплатите на наличните си служители, а предпочиташе да наема стажанти, които задържаше само за 3 месеца. Начинанието може би беше изгодно в краткосрочен финансов план, но не непременно за дълголетието на радиото. През плексигласовото стъкло на студиото Ема и Бенджамен наблюдаваха с малко горчивина върволицата от кандидати. След сутрешното си предаване всеки от тях тръгна да върши обичайната си работа мъничко обиден от положението. Ема записа и монтира две телефонни интервюта в звукоизолираната кабина в съседство с откритото пространство. Едва към 13 часа, когато се предполагаше, че трябва да приключи работния си ден, тя се върна на бюрото си. Готвеше се да състави въпросите за следващите си репортажи, когато откри едно опаковано растение, сложено пред клавиатурата й. Джереми, какво е това? Попита младата жена, обръщайки се към колегата си. А, да, куриерът го остави преди час за теб. Виж под саксията, мисля, че има бележка. Журналистката повдигна саксията и откъсна малката картичка, на която беше написано. Признателност, благодарност. Ето я агримонията. Благодаря за записите, отделих време да ги чуя и много ми харесаха. Ж. Ема не можеше да се начуди. Жюлиен Васко си беше изпратил цветя. Наистина, не бяха червени рози, но това малко многогодишно растение на видно място пред компютъра й, все пак стоеше гордо. Грабна телефона си, твърдо решена да благодари на писателя. Беше и трудно да се вдъхнови, затова след много колебания избра да изпрати сдържано, но въздействащо благодарствено съобщение. Благодаря за агримонията. Най-накрая ще знам какво представлява. С най-добри пожелания, Ема Кеман. След като разчисти подходящо място на разопакованото цвете върху бюрото, Ема прегледа мейлите си. Един от тях привлече специално нейното внимание. Ставаше дума за първото електронно писмо от Жюлиен Васко, за да преоткриеш пътя към себе си. Какво съвпадение, точно в момента, когато тък му бе изпратила съобщение на философа? Тя провери дали Джереми не я гледа и кликна върху мейла. За сега никой не знаеше за съществуването на фиктивна писмовна връзка между нея и Жюлиен Васко и това я устройваше отлично. Мейлът бе разделен на няколко части – писмо, приложение за извършване на дейност, цитати видео. Цялото беше озаглавено, какво представляват мислите ни в действителност. Ема първо прочете набързо писмото, което беше адресирано лично до нея. Развълнува се, защото и се стори, че и говори направо Жюлиен Васкос. Все пак тя знаеше, че няма нищо такова, понеже мейлите се избираха в зависимост от дадените във въпросника отговори, при това посредством компютърна програма. Обаче младата жена не можа да не изпита леко учудване, толкова уместен беше мейлът, най-вече след последните й разговори с нейния шеф. Мейл 1. Какво представляват мислите ни в действителност? Скъпа Ема, в живота на всички ни се случва да преживеем обезпокояващи, неприятни, дори болезнени ситуации. В някои моменти бихме искали нещата да бъдат различни или пък хората да се променят, но въпреки всичките ни усилия нищо не става така, както ние бихме желали. Понякога си представяме един идеализиран свят и онова, което преживяваме, се различава от нашите желания. Така стоят нещата. Не става дума за фаталност, а за обикновена дейност. Докато разполагаме с малко поле за маневриране в онова, което ни заобикаля, ние имаме истинска власт върху нашите мисли и вярвания. Свободата ни на действие зависи от това как възприемаме ситуацията. Ние можем да променим начина, по който гледаме на света. Можем да избираме как да си представяме действителността и тук става дума за едната от двете основни способности, дадени ни в живота. Второто умение, моето можем да усъвършенстваме, се заключва в нашата приспособимост, защото, ако ние не можем да променим другите, винаги можем да променим самите себе си. Някои неприятни ситуации могат също така да бъдат повод да се запитаме кои са най-дълбоко заровените ни стремежи, за да се вгледаме отново в себе си с цел да напреднем в по-задълбоченото опознаване на самите себе си. Ако мислим, че нещата не вървят, мозъкът ни ще се съсредоточи върху всичките подробности, които ни карат да страдаме или ни дразнят. Тогава ние ще задълбаем в идеята, че се намираме в трудно положение, в което нищо не върви.
В замяна на това, ако искрено желаем животът ни да се подобри, съзнанието ни ще съсредоточи вниманието си върху всеки положителен елемент от съществуването ни, колкото и дребен да е той. Тогава ще погледнем на света по-ведро и по-радостно. Тази нагласа на ума се нарича позитивно мислене. Както при всяко ново начало, човек трябва да се умее да отдели време, за да го упражнява, преди да го приспособи към себе си по най-естествен начин. За да се умеете по-лесно да възприемете това поведение, ви предлагам по-долу две примерни ситуации, които може да изглеждат главоболни. Целта е да се съсредоточите върху всяка положителна подробност, която те могат да съдържат. Пример 1. Първи поглед към обстановката. Колата ми се повреди и ми се налага да вземам крайградския влак. Губя по 2 часа всеки ден в обществения транспорт. Позитивно мислене. Колата ми се повреди. Сега вземам крайградския влак и се възползвам от това, за да чета 2 часа на ден. За седмица успях да глътна 3 книги. Пример 2. Първи поглед към обстановката. Не печеля много пари и не мога нито да правя, нито да получавам всичко, което желая. Позитивно мислене. Не печеля много пари. Трябва да пестя, за да получа малко по малко онова, което желая. Благодарение на това всяко излизане или покупка се превръщат в истинска радост и аз им се наслаждавам изцяло. Различавате ли доловимия нюанс между тези две мисли? В първия случай вие избирате да се заредите с отрицателна енергия, оплаквате се, мрънкате, понасяте живота си като жертва. Във втория вариант вие се стягате и действате. При такава нагласа капиталът ви от щастие се удесетворява. Истината е нещо субективно, ема, и всичко зависи от гледната точка, която сме възприели. Вие трябва да изберете вашата, за да решите в какъв свят искате да се подвизавате. Жюлиен Васкос. Дейност на седмицата. Позитивното мислене. Изберете някаква ситуация от живота си, която преценявате като неприятна и върху която вие сякаш нямате никакво влияние. Повреда на кола, раздяла, пренасяне в друго жилище, разочарование в работата, спор между приятели. След като отделите време да обмислите добре вашия проблем, съставете списък на всички положителни моменти, които можете или бихте могли да откриете в него. Цитат на седмицата. Онова, което обърква хората, не са нещата, а това, как те преценяват тези неща. Епиктет 50, 135. Звезда, звезда, звезда. Мейлът беше придружен с 10-минутно видео. В него Жюлиен Васкос разговаряше с журналистка по въпроса за истината и вярванията. Писателят обясняваше, че мозъкът на всяко човешко същество възприема действителността в зависимост от това как той анализира положението, а не в зависимост от самите факти. Говореше пак за най-основните вярвания, показвайки как те са се вкоренили дълготрайно в нашия мозък. Той споменаваше положителните вярвания: умея да отглеждам цветя, късмет ли я съм, винаги съм бил добър по математика. Които позволяват на всеки по-лесно да се почувства щастлив и които следователно е полезно и необходимо да бъдат запазени. После, ей, Сон Трурьо, отрицателните вярвания: никога не съм могъл да танцувам, не ме бива по информатика, скаран съм с френския. Които ограничават и блокират. Обясняваше, че е важно това да се осъзнае, човек да им се противопостави, за да се раздели с тях и да живее пълноценно живота си. Ема не успя да се възползва пълноценно от четете на мейла си, защото откритото пространство започна да се запълва с идването на Клое, журналистката от вечерните предавания, но и на Максанс, един от двамата нещатни сътрудници на радиото. Младата жена ги поздрави, после реши да си тръгне. Имаше още работа за довършване, но това беше без значение, защото тя имаше нужда да остане сама и да си проветри главата. Подреди набързо нещата си, погледна своята агримония и в крайна сметка реши да я отнесе вкъщи. Когато излезе навън, Ема пое дълбоко въздух и затвори очи, за да може по-добре да почувства дъжда. Вдигна очи към небето и повтори високо, сякаш за да убеди самата себе си: и аз искам да съм свободна. Звезда, звезда, звезда. Неделя, 2 март 2014 година. Ема остана вкъщи през цялата събота. Беше отказала предложението на Бенджамен да излязат на ресторант предната вечер и на родителите си да отиде да обядва от тях тази неделя. Младата жена имаше нужда да остане сама. Нямаше желание да говори или да слуша чието и да било съвети. Не беше нито тъжна, нито депресирана, просто искаше да прекара известно време с самата себе си. Самотата не я плашеше, дори и се струваше благотворна.
Напоследък Ема беше преживяла много вълнения, в професионален план най-вече, и имаше нужда да отстъпи на известна дистанция, за да анализира на саме положението. Днес се бе събудила към 8 часа. Снегът падаше леко и въздухът беше хладен. Моментът ти се стори идеален, за да отиде до пазара, което не беше правила от месеци. Нямаше много хора в този час и тя успя да отдели време, за да избере спокойно онова, което искаше. Дори си купи букет цветя, за да разведри кухнята. После реши да не се прибира веднага вкъщи и спря в кафенето на ъгъла на нейната улица, за да се подлези с брънч. Жорж, собственикът, беше фен на Дабъл Емар и редовен клиент на отговорниците за рекламата. Беше го забелязвала многократно в радиото, дошъл да удължи излъчването на рекламните съобщения за заведението. Той беше канил 3-4 пъти Ема, но тя не бе се осмелявала да приеме. Днес най-после се реши. Мястото изглеждаше невзрачно, но доброто настроение и смехът на Жорж го озаряваха. Младата жена влезе и беше очарована, че дойде да я поглези самият собственик, горд да посрещне онази, която слушаше всяка сутрин. Той настани Ема на най-хубавата си маса и се върна с поднос, преливащ от храна, яйца на очи, мини сандвичи, домашно приготвено кисело мляко, круасан и пресен сок от портокали. Седнала удобно, Ема се почувства като принцеса, което изобщо не й беше неприятно. Докато опитваше гозбите на своя домакин, включи мобилния си телефон и отвори електронната поща. Още не беше имала време да препрочете първия мейл на Жюлиен Васкос. Предложената дейност и хареса и тя реши да се включи в играта. Каква ситуация да избере? Кой проблем я безпокоеше най-много в момента? Очевидно това беше професионалното и бъдеще и двете последни пререкания, които беше имала с Ерик. Тя извади бележника си и молив и започна да разсъждава. Какво положително биха могли да й донесат нейните последни разговори с шефа й? Ема препрочете на висок глас едно изречение от мейла, мъчайки се да долови всички нюанси. Свободата ни на действие зависи от това как възприемаме ситуацията. Окей. Каква е ситуацията? Натоварването ми в работата непрекъснато се увеличава от 6 години насам, но не и заплатата ми. Заговорих по въпроса с Ерик и отговорът му беше ясен. Няма увеличение за момента. Къде е моята свобода? Ами да, наистина. Избрах да се върна към старите си задължения, ето я моята свобода на действие. Не мога да променя Ерик, но мога да променя себе си и точно това започнах да правя, отказвайки да водя трите следващи предавания на живо. Трябва да продължа по този път, да се постарая също така да си тръгвам на време всеки дневно. Ема изпита удовлетворение, когато установи, че мейлът я подкрепеше за начина, по който беше избрала да се държи с Ерик. Докато преглъщаше хапка сандвич, реши да намери и трите положителни момента в това ново положение. Положителен момент номер едно. Като спазвам истинското си работно време, бих могла да си почивам всеки следобед. Положителен момент номер две. Като отказвам да работя през уикенда, ще имам повече свободно време, за да правя онова, което обичам. Положителен момент номер три. Като се има предвид реакцията на Ерик и малкото признателност, която проявява към мен, мога да потърся работа другаде без да изпитвам чувство за вина. Тя си помисли отново за своя разговор с Жюлиен Васкос относно представата за свобода. Стори се, че най-сетне започва да осъзнава какво може да се крие зад тази дума. За пръв път от дълго време Ема беше господар на решенията си. Разбира се, новото и поведение би могло да породи отзвук в дългосрочен план. Понеделнишките съвещания също както тази седмица вече нямаше да бъдат така непринудени и приятни както преди. Колкото до Ерик, неговите реакции бяха станали непредвидими. А какво да каже за поста си? Може би щеше да й се наложи да стане отново обикновена говорителка, четяща новините. Толкова по-зле. Днес Ема най-после се чувстваше готова да поеме отговорност за последиците от своите действия. Очевидно беше, че се страхува, но ситуацията беше продължила прекалено дълго. Не беше справедливо личният и живот да бъде изваден извън скоби заради един неблагодарен шеф. Приятелите имаха право, време беше да излезе от черупката си, за да покаже колко струва наистина. Не ставаше дума да си отмъщава за поведението на своя шеф, както той беше намекнал, а чисто и просто да се вземе в ръце и да действа, за да подобри съдбата си. 5. Надпревара с времето. Петък, 7 март 2014 година.
Ема се бе сблъсквала много рядко с Ерик през седмицата, защото всеки вършеше обичайната си работа, стараейки се да избягва другия. Програмният директор беше назначил трима нови стажанти, две момчета и едно момиче, за да работят най-вече върху подготовката на интервютата за външните предавания. Уви, никой от тях не идваше от висше училище по журналистика или от радио, двама следваха история на изкуствата, а последният завършваше висшето си образование по социология. Макар че бяха много мотивирани, младите хора нямаха нито подготовката, нито опита, необходими, за да навлязат бързо в работата. Ема и Бенджамен отделяха от работното си време, за да ги наставляват и да им обясняват възможно най-добре възложените им задачи. Новопостъпилите служители не представляваха удовлетворително решение за двамата сутрешни водещи, които знаеха с положителност, че стажантите щяха да станат най-накрая полезни след 3 месеца, когато щяха да напусна радиото. Така на Бенджамен и Ева щеше да им се налагаше постоянно да обучават студенти, без да могат после да се възползват изцяло от придобитите от тях умения. Тъй като оценяваха ръководството на Ерик като неправилно и натоварването им с работа прекалено голямо, самочувствието на двамата приятели не беше много високо. Всеки бързаше да се махне от радиото, за да се наслади на уикенда си. Бенджамен се радваше на мисълта, че ще прекара време с семейството си, колкото до Ема, тя нямаше търпение да се види пак с Сетил и Мими. Младите жени бяха планирали да вечерят в Париж, в един пъб, който познаваха добре. Ема излезе от работа към 15 часа. Не беше успяла да тръгне по-рано. Един от стажантите не беше разбрал добре указанията на Ерик и на журналистката и се наложи да прегледа какво е направил. Младата жена се прибра у дома да поспи няколко часа, а после се приготви. Излезе от апартамента си към 19 часа, без да забележи, че иконката на електронната и поща мига, беше получила втория си мейл. Ема пресече пътя, за да вземе резервираната с нощи онлайн кола под найм. Тъй като ходеше на работа пеша, никога не беше смятала за нужно да си купи свое собствено возило. Платените паркоместа и недостъпно скъпата за страховка направиха избора и лесен. Много по-изгодно финансово беше да наема понякога кола, отколкото да бъде нейна собственичка. Имаше среща в центъра на Париж, в Каво дю ла Пренсес, един от любимите и бар-ресторанти, който беше започнала да посещава още откакто влезе в факултета по право. Както обикновено журналистката беше тръгнала с закъснение и сега се намираше в задръстванията. GPS-ът и сочеше, че ще бъде в Париж едва след час и половина, а срещата й беше в 20 часа. Блокирана сред колите, тя изпрати бърз SMS на приятелките си, за да ги предупреди. После пусна радиото и използва времето, за да се върне отново мислено към приятелството, което я свързваше с Сесил и Мими. Трите млади жени се познаваха вече 16 години и връзката им беше укрепвала с течение на времето. Като по-млади се бяха самопровъзгласили за трите мускетарки. Една за всички, всички за една не спираха да повтарят, когато някоя от тях срещаше трудност. Като момичета те прекарваха по-голямата част от времето си заедно, било то, за да се забавляват, било, за да работят. Беше им се случвало да обсъждат часове наред теми, простиращи се от политиката на Слободан Милошевич до цвета на бонбоните Харибо. Докато Ема възнамеряваше да бъде лекарка, Сесили искаше да стане адвокатка, за да защитава слабите и бедните, а Мими пък мечтаеше тайно да се омъжи за богаташ, който ще задоволява капризите й. След като бяха назначени в една и съща фирма, Сесил и Мими решиха да наемат заедно квартира в Париж близо до работата им. Що се отнася до сърдечните въпроси, непоправимата мъжемелачка Сесил в момента беше сама. Тя търсеше само краткотрайни връзки, даваше предимство на работата. Мими се срещаше от 2 години с женен мъж. Надяваше се, че той ще напусне жена си, както и беше обещал още от първата им среща. Тъй като младата жена не се гордееше особено с положението си на любовница, но беше лудо влюбена, тя не обичаше да говори за това с двете си приятелки. Ема пък чакаше приказния принц. Тя търсеше стабилна и дълготрайна връзка и тайно беше направила списък с всички качества на любимия си. Нежен, внимателен, забавен, омагьосващ и таинствен, той трябваше да се умее да я накара да мечтае и да вярва в нея. Нейните приятелки се подиграваха на сладникавата и сантименталност и я подтикваха да се отдава на повече любовни авантюри, за да се позабавлява малко.
Звезда, звезда, звезда. Беше 20 и 40 часа, когато Ема намери място, за да паркира на стотина метра от Каводиола Принцес. Завари се сил да се наслаждава на коктейл на бара в очарователна компания. Красив италианец, отбил се за малко в столицата, ухажваше младата жена. Той я държеше за ръката и вече изваляше звезди от небето. Като видя Ема да влиза в ресторанта, тя стана бързо, отблъсквайки прегръдката на онзи, който можеше да бъде новият ти любовник. Е, красавице, все така ли караш другите да те чакат? Закачи се отговорничката за човешките ресурси дяволито усмихната. Хайде, ела, масата ни е готова вече повече от половин час, а собственикът ни е настанил в дъното, за да бъдем на спокойствие. А новият ти приятел? Попита Ема. Така ли го оставяш? Съвсем сам на бара? Той беше така любезен да ми прави компания, докато чаках, но сега ти си тук и ти си моя приоритет, а и не се безпокой, имам телефонния му номер, ако се наложи, отговори младата жена, пътюм намигайки закачливо на красивия италианец. Сесил беше голяма прелъстителка, която обичаше да се харесва на мъжкото племе. Висока, руса, красива, качена на високи токчета и с секси костюм, не оставяше никого безразличен. Самоуверена и заразяваща с ентусиазма си, колекционираше без никакви скрупули любовници за по една нощ, но Ема беше убедена, че тайно чака мъжа, който щеше да й устои, за да се поддаде задълго на очарованието му. Двете млади жени се настаниха на масата и без да си направят труда да проучват листа с менюто поръчаха незабавно 3 хамбургера, специалитет на заведението. Мими идва. Поръчваме и за нея, обясни съквартирантката й. Оставих я в апартамента. Пак си късаше нервите по телефона Сонята Панар. Избягвай да го наричаш така, на нея не й харесва, смъмря Ема. Много добре знам, но не мога да го понасям. Никога не съм го виждала и все пак го мразя. Той вече от 2 години води за носа нашата приятелка. Писна ми да я гледам нещастна. Да, съгласна съм с теб, но не можем да направим кой знае какво, уви. Мими не иска. Ше, ето я. Ехо. Тук сме. Извика Сесил и размаха ръка, за да привлече погледа на приятелката си. О, супер, вие сте тук. Съжалявам, че закъснях. Извини се, Мими. Хе, а иначе, да поговорим ли за това? Предложи Ема, която искаше да разбере какъв е днешният проблем в двойката на приятелката си. Не, няма да говорим за това, благодаря. Тази вечер искам да се отпусна, да се забавлявам и да си разказваме клюки. Най-вече ти, сладо рано. Да, клюки. Одобри Сесил. Клюки за какво? За работата ми и за неспособността ми да получа повишение на заплатата ли? Продължи журналистката. Не, това го забравяме за тази вечер. Край на грижите и на трудностите за днес. Искам клюки за красивия Жюлиен. Сесил ми разказа за разговорът и с него и за разменените ви SMS-и. Падам си, обожавам. Разпали се височката кестенява млада жена с зелени очи. Няма по какво толкова да си падаш, продължи Ема. Не се случи нищо изключително между него и мен, а само едно интервю. Но, признавам, че е чаровен, съблазнителен, харизматичен, вълнуващ. Ерген. Провикнаха се в хор двете приятелки. Би очакване на подходящия човек, за да повторя думите му, но не знам дали всичко това е вярно. Не, ама Ема, ти изобщо нищо не разбираш. Той явно е ерген и ти видимо си му хванала окото, възкликна Сесил. Жалко за мен, впрочем, защото хубаво бих му се насладила. Според описанието на Ема, Жюлиен Васкос изглежда не е свалка за една вечер, подхвана отново Мими. Май по-скоро е приказният принц за цял живот. Онзи, за който Ема говори непрекъснато? Попита Сесил. Стига, момичета, въобразявате са какво ли не без никакви основания. А, впрочем, ти сети ли се да ми донесеш моята книга с автограф? Ема извади от чантата си двете книги, онази, която нейната приятелка й беше дала и която тя беше забравила, и другата, подарена от Жюлиен Васкос, надписаната. О, боже мой! Заговори приятелката на Ема, докато четеше посвещението. Прочете ли какво ми е написал? Текста на посвещението ли? Не, защо? Окей, тогава ще ти го прочета и ще видим дали си въобразяваме. На Сесил, благодаря за интереса, който проявявате към книгите ми. Очаквам с нетърпение да се срещна с вас. Н. Би. Приятелката ви Ема е прелестна, Жюлиен Васкос. Не може да бъде. Провикна се адвокатката.
И отгоре на всичко той не използва пи. Ес. Ей, нота бене, като теб, което е старомодно и чудно сладичко. Тази история е невероятна. Ема не продума, разколебана какво да мисли за посланието на писателя. Тя се възползва от момента, за да разкаже на приятелките си историята с агримонията и благодарствената бележка, която му беше изпратила. А, не, отговорът ти не струва, Ема. Той открехва една врата, а ти му я затваряш под носа. И твоето с най-добри пожелания е прекалено официално. Трябва да му се обадиш по телефона, за да оправиш нещата. Покани го да пийнете нещо, настоя Сесил. Хи, никога няма да се осмеля. Възрази Ема. Тогава му изпрати СМС, предложи Мими. Ще видя. Добре де, нали все пак няма цяла вечер да говорим за него. Окей, аз имам друга убийствена новина. Възкликна адвокатката. Давай, подхвърлиха двете и приятелки въодушевено и нетърпеливо. Видях пак Алекс. Алекс. Очуди се Сесил. Кой Алекс? Онзи Алекс, на Ема. Отговори Мими малко притеснена, едновременно с това наблюдавайки с крайчеца на окото журналистката, за да види реакцията й. Попаднах на него случайно тази сутрин, докато пазарувах. Току-що се е пренесъл в квартала и живее на две преки от нас, невероятно, нали? Ема вече не говореше, а слушаше как приятелката й прецежда малко по малко сведенията си. Хирург е в болницата Лари Боазиер. И е все така красив. И? Попита Сесил. Това е цялата информация, която имам. Разменихме няколко обичайни баналности, поговорихме за бачкането на всеки от нас и това е. Мисля, че той беше също толкова очуден да ме срещне, колкото и аз, беше ни малко неудобно. Попитаме дали трите продължаваме да се виждаме и аз му отговорих, че да. Разменихме си визитките за всеки случай и всичко спря до тук. Ти беше ли го виждала пак, Ема? Попита Сесил, обръщайки се към приятелката си. Не, не и откакто се разделихме. Знаех от родителите ми, че се е дипломирал, но това е всичко. Странно ми е като чувам да се говори за него след всичкото това време. Александър, наричан Алекс, беше последната сериозна връзка на младата жена. Бяха останали заедно малко повече от 3 години. Познаваха се откакто постъпиха в гимназията, но бяха излезли на среща едва следващата година. Бяха популярна двойка в училището, а после започнаха да следват медицина в един и същ факултет. Докато Ема се бе провалила в първи курс, Алекс беше класиран първи от випуска. Този провал беше тежък удар за младата жена, която се отчужди от приятеля си. Съсипана от кончината на баба си, Ема накрая скъса с него. Любовта, която изпитваше към нея Алекс, и се струваше потискаща, тя имаше нужда да промени нещо и да огледа нещата от разстояние. Връзката им приключи внезапно, тя дори не бе се осмелила да му обясни истински нещата. Не беше го споменавала повече до този ден. Добре, във всеки случай аз имам електронния му адрес, ако ти е интересно да се свържеш отново с него. Предложи Мими. Не, благодаря, отговори импулсивно Ема. Не виждам защо бих се срещнала отново с него сега. А и няма да знам какво да му кажа. Нашата история е стара, аз се промених, той също вероятно, а ние се разделихме, така де, аз се разделих с него малко непохватно. Мисля, че ще се чувствам неудобно, ако го срещна отново. Да, но той все пак беше голямата ти любов. Продължи адвокатката. Не знаем изобщо да си имала някоя наистина сериозна история след него. Напротив, спомни си, онова момче, с което тя остана 6 месеца на миналата година, възрази Сесил. Беше басист в групата на Бенджамен, твърд метал. Вече не си спомням името му. Антуан, прекъсна я Ема. Беше много мил, но в крайна сметка имахме много малко общи точки. Да се не начуди човек, откри разликите между фена на Абба и страстния любител на Металика. Развесели се Сесил. Но аз много го харесвах, беше сладичък. Добре, във всеки случай, момичета, шапка ви свалям тази вечер заради клюките, беше невероятно. Аз обаче нямам нищо пикантно за вас. Завърши младата жена с въздишка. Тази вечер трите момичета прекараха още няколко часа заедно, като след вечерята отидоха да потанцуват в съседен клуб. Ема се смя много, докато слушаше как двете й съучастнички разказват за перипетиите си от уикенда за сплотяване на колектива, посветен на темата да се научим да се борим заедно. Състезание по ориентиране, бягане в кълта, катерене по стена.
На двете бизнес дами, свикнали повече с високите токчета, отколкото с маратонките, им се беше разгонила фамилията. Младите жени планираха ново излизане за 11 април, петък. Сесил и Мими не бяха свободни по-рано. Следващия петък заминаваха на почивка, за две седмици безделие в Пунта Кана, Доминиканската република. Ема не можа да се присъедини към тях, тъй като и бяха отказали отпуск. Ерик наистина не желаеше тя да отсъства от ефир извън училищните ваканции. Ема се прибра вкъщи към 2 часа сутринта и, изтощена, заспа незабавно. Когато говори за Жюлиен Васкос, докато вечеряха, тя пропусна всичко за участието си в новия проект на писателя. Не беше казала нищо за вече получения първи мейл. За сега искаше да запази тази история в тайна и не желаеше да слуша своите приятелки да й дават мнението си за текстовете, които щеше да получава. Както го беше казал Жюлиен, посланията можеха да бъдат възприети различно в зависимост от чувствителността на читателите, а на Ема и се искаше да остане единственият арбитър в това приключение. Звезда, звезда, звезда. Събота, 8 март 2014 година. Тази събота Ема Ос събуди леко след нощ в спокоен сън. Радваше се, че не беше на повикване в WMR през този уикенд. Все пак си обеща да изпрати SMS на Себастиан, за да му пожелае успешно предаване с Жереми. Докато се протягаше, взе телефона си и запали нощната лампа. Облегната удобно на възглавницата, преглеждаше спокойно съобщенията си, когато едно от тях привлече вниманието й. Това беше вторият мейл на Жюлиен Васкос посредством да преоткриеш пътя към себе си. С внезапен прилив на енергия тя скочи от леглото и реши да си направи една хубава закуска преди да потъне в четене. Приготви си кафе, голяма купа с мюсли и си наля чаша фреш от портокал. После младата жена се настани върху канапето, скрита добре на топло под вълнено одеяло. За да има на разположение по-хубав екран, тя смени телефона си с лаптопа. Мейл 2. Надпревара с времето. Скъпа Ема, ние често си задаваме много въпроси, надявайки се, че ще получим отговорите моментално. Обаче понякога ни трябва време, за да открием за какво сме предопределени. Да можеш да оставяш времето да отминава е умение, на което е полезно да се научи човек, докато търси щастието. Мнозинството от нас тичат след времето, изтъквайки като предлог, че не искат да го губят. Часовникът на Шарл Бодлер плаши не един от нас и мнозина искат да вървят все по-бързо. Ние тичаме понякога слепешката в някаква посока, забравяйки, че твърде често най-важен е пътят, който изминаваме. От страх, че минутите, които не спират да отминават, може да ни застигнат отново, някои объркват скорост с бързане и се хвърлят стремглаво по някакъв път под предлог, че той съществува, а не защото се радват на това. Уви, наистина прекалено често те не са отделили време да помислят за посоката, която искат да следват. Макар че техническият прогрес, осъществен през последните десетилетия, трябваше да ни помогне да печелим време, изглежда ние го губим още повече във всеки миг. Колко хора чувате да повтарят, но аз нямам време, и да отлагат за по-късно онова, което би могло да ги направи щастливи още сега. Не ви ли се струва, че е жалко да се оставяте изтичащите минути да ви диктуват как да се държите? Времето минава, но нищо не ви задължава да следвате неговия ритъм. Вашето темпо на живот си остава ваше, то е уникално. Вие можете да избирате дали да го забавите или пък да спрете за почивка. Идеалното е да се възползвате напълно съзнателно от всеки настоящ миг тук и сега. Къде отивате? Какво обичате? Какво искате? Кой сте вие наистина? Толкова въпроси, които само мълчанието на отминаващото време би могло да ви даде възможност да посрещнете. Напълно осъзнатата медитация е една всекидневна пауза, на която се отдават все повече хора и да изживеят по-добре настоящия момент. Будистите използват мандалите в подкрепа на медитацията, за да им помогнат да обърнат по-съсредоточено внимание на настоящето. Използвайте тази, която ви предлагам по-долу, както сметнете за най-добре. Отделете време да я отсветите, оставяйки мислите си да отминават. Рисунъкът на тази мандала говори за силата, мъдростта и изобретателността. Изберете внимателно цветовете, които ви вдъхновяват, и я запълнете, както желаете. Единствените указания са онези, които ще си дадете вие сама. Ако се стремите да се съсредоточите, за да решите определени проблеми, отцветявайте рисунката от външната част към вътрешната.
И обратното, ако желаете да бъдете по-внимателна към всичко, което ви заобикаля, за да разберете по-добре към какво се стремите този ден, тръгнете от центъра и се отдалечавайте. Жюлиен Васкос, дейност на седмицата. Да се освободите от напрежението като се посходите на където ви води сърцето, да тръгнете без да се замисляте истински, без определени цел или разписание може да е първата крачка, която ще ви помогне за достигането на целта ви да се отпуснете. Тази седмица отделете време да се разходите, следвайки посоката, в която ви води сърцето, намиращо се в лявата част на тялото ви. Тръгнете право напред, завивайте наляво всеки път, когато е възможно, и вижте на къде ви води това. Не е важно местоназначението, а само пътешествието. Възползвайте се от всеки миг по време на разходката си, за да оглеждате подробно пътя, по който минавате, за да наблюдавате, слушате, подушвате. Намерете време да откриете света, който се върти около вас, и нека да ви води единствено вашето сърце. Цитат на седмицата. Живейки без напрежение, вие сте напълно свободни. Жан Клайн 1912-1997. Звезда. Докато четеше този мейл, Ема се усмихна. Текстът цитираше часовникът на Шарл Бодлер, една от любимите й поеми. Тя започна да шепне първата строфа, последно възпоминание от отколешен спомен. Часовник, бог зловещ, с усмивка разкривена. Той с пръст ни се заканва и съска ни, помни. В сърцето ти страхливо безброй горчивини, без жал ще затрептят като стрели в мишена. Превод Кирил Кадийски, докъде беше стигнала тя с времето, което отминаваше? През последната година безспорно беше оставила минутите да се точат без да отдели време да помисли какво би могло наистина да й подхожда. На нея не й беше стигало времето, за да се храни добре, да излиза, да се забавлява, да готви. Но от 10 дни си връщаше контрола и смяташе, че положението се подобрява. Препрочете цитата на деня, когато изведнъж, поглеждайки стенния часовник в кухнята си, се впечатли от видяното. Подяволите, вече и 11 часа. Отметна бързо вълненото одеяло, затвори лаптопа, изприпка под душа и се облече чевръсто. Беше 11:30 часа, когато излезе от апартамента си с още мокри коси. Имаше среща по пладне у родителите си, които живееха на час път, ставаше дума за обяда, който беше отложила миналата седмица. Пак щеше да закъснее и да получи обичайните упреци. Беше 12:20, когато Ема паркира взетата под наем кола в дългата алея пред семейното жилище. Пътят не беше много натоварен и тя неведнъж беше надвишила разрешената скорост. В крайна сметка закъснението й беше по-малко от онова, от което се страхуваше, и тя беше доволна. Все пак, когато бутна входната врата, първото изречение, което чу, беше: «А, ето те най-после!» Питах се дали не си забравила за нашия обяд. «Съжалявам, мамо, заседнах в едно задръстване», подхвърли с разочарован тон младата жена, докато целуваше майка си по двете бузи. «Добър ден, скъпа моя, щастлив съм да те видя дори и закъсняла. Обаче, ако дядо ти още беше жив, щеше да ти повтори, че...» «Точността е учтивостта на кралете, да, знам, татко, чувала съм го поне стотина пъти. И на мен ми е приятно да те видя. Ама как се справяш в радиото? И там ли пристигаш с закъснение за представянето на кратките си новини?» Добави майка й. «Е, най-напред, не, мамо, не пристигам с закъснение и второ, вече от 4 години не представям кратките новини. Водя заедно с Бенджамен сутрешния блок. Можеш да провериш като ме слушаш която и да е сутрин през седмицата от 5:30 часа. 5:30 наистина е прекалено рано за мен, миличка. Добре, междувременно бутчето ми се изпече, така че, ако обичате да сядаме на масата». Ема седна с въздишка, вече уморена от забележките на родителите си. Съжаляваше, че бе единствена дъщеря и трябваше да търпи сама критиките им. Усмивката й се върна, когато вдиша приятните миризми, носещи се от кухнята на майка й, която имаше дарба да прави модерен прочит на класическите рецепти. Днес беше приготвила бутче с портокалов цвят и гарнитура пюре от тиква цигулка. Десертът беше също толкова съблазнителен, ягодова торта в стъклени купички. Ема похапна добре и похвали майка си. Готвенето беше тема, по която двете жени се разбираха чудесно и винаги им беше приятно да разговарят за това. Уви, тонът на обсъждането стана по-остър, когато родителите я попитаха какви са новините от нейната работа.
Те бяха поздравили дъщеря си при назначаването и в радиото преди 6 години, но днес се дразнеха, че не напредва в финансов план. Не само заради това, но все пак, с твоите дипломи би трябвало да печелиш повече. Твоят шеф знае ли, че имаш магистърска степен по право? Започна майка й. Да, той има автобиографията ми, мамо, но точно това няма да ми помогне. Светът на радиото е нещо сложно, местата са малко. Имам голям късмет, че намерих тази служба. Ако беше продължила следването си по медицина, щеше да имаш свой кабинет и щеше да печелиш много по-добре, продължи майка й. Това е само предположение. Може би никога нямаше да успея или пък щях да се откажа по-късно. Ай, при всички случаи, не исках да имам частен кабинет, а да се занимавам с хуманитарна дейност, спомняш ли си? Със сигурност щеше да си промениш мнението. Всички тинейджери искат да се занимават с хуманитарна дейност, но това минава с напредването на възрастта. Щом казваш? Въздъхна Ема, ядосана от предубедеността на майка си. Нали все пак няма да ми вадите отново и отново историята с медицинския факултет още 20 години? Не, но е толкова жалко, че спря. Щеше да успееш с първата година от втория път, със сигурност, дори твоите професори ти го казаха. Не знам защо не повтори. И аз не знам. Но в крайна сметка няма значение, най-важното е какво съм днес, нали? А при мен всичко е наред. При теб всичко е наред. Сигурна ли си? Попитаха в хор родителите й. Ема усети как очите й се насълзяват. Не, наистина, не всичко беше наред, но тя нямаше желание да споделя с родителите си. Не искаше да плаче пред тях, защото знаеше, че няма да се умеят да я изслушат. Нямаше да могат да се сдържат да не й дадат съвет или да повтарят. Видя ли, ние бяхме прави. Не желаеше да им каже, че сигурно никога няма да получи увеличението, което нейният шеф все пак и беше обещал някога. Не желаеше да им обяснява, че беше работила 6 години с надеждата за израстване, което щеше да се осъществи вероятно само в мечтите й. Не желаеше да сподели с тях, че вече няма никаква мотивация да става сутрин. Не желаеше да признае пред тях, че да, тя също се пита често какъв щеше да бъде живота ти, ако беше продължила да следва медицина. Не желаеше да им признае, че съжалява за много неща в живота си, както за факта, че беше напуснала Александър, например. Не желаеше да им разкрива, че Ману и липсва ужасно и че редовно и се случва да плаче сама в леглото си, мислейки за нея. Не желаеше да им признае, че може би не беше толкова щастлива, колкото искаше да ги накара да вярват. Точно в този момент Ема имаше нужда само да я прегърнат, за да си поплаче мълчаливо. Знаеше, че родителите й бяха неспособни да направят нещо подобно и, за да се предпази, желаеше само едно – да си тръгне. Младата жена посочи като предлог интервю, за което точно си била спомнила, за да си вземе довиждане с своите родители. Преди да тръгне, нейната майка й поднесе кошница, пълна с домашни конфитюри, шоколад и други лакомства. Ема се дразнеше от тази мания да й дава храна при всяко нейно посещение. Притесняваше се и го приемаше като намек, че е неспособна да се погрижи за себе си. Благодари набързо на майка си, целуна и баща си и се качи отново в колата. Ема подкара бързо, с отворени прозорци и надута до край музика. Искаше да чува шум и да усеща вятър по лицето си, за да не остане обсебена от своите мисли. Щом отвори вратата на апартамента си, се стълполи на канапето и се нарева до насита. Звезда, звезда, звезда. Неделя, 9 март 2014 година. Ема беше заспала в хола без изобщо да се усета. Тялото й изглежда искаше да навакса всички часове сън, които й липсваха след 6 години нередовен живот. Младата жена се запита дали наистина беше уморена или нейният ум и погаждаше номера. Беше чела, че някои хора спят много не заради недостига на сън, а защото техните сънища им се струват по-приятни от действителността. Сънят се превръщаше в начин да избягат от едно съществуване, което не им харесва. Ема си помисли отново за едно изречение от второто послание. Не ви ли се струва, че е жалко да се оставяте изтичащите минути да ви диктуват как да се държите? В крайна сметка, защо трябваше да иска винаги да е заета с нещо? Защо да си налага да извлича полза от всяка минута в живота си? Ако на Ема и се искаше да остане в леглото през целия ден, защо трябваше да се чувства виновна? Може и да имаше нужда от сън, но може и да нямаше, нима това имаше значение?
Ема избра да остане мирно на канапето през голяма част от сутринта, без конкретна цел. Разпечата рисунката на мандала, получена предишния ден, и реши да я попълни от центъра навън. Подбра топли и решително весели цветове – червено, оранжево, розово и жълто. През ума й преминаваха много мисли, но тя реши да не се вслуша в нито една и да ги остави да отминат. Съсредоточи се върху отцветяването. Когато приключи, и се стори, че умът й е по-спокоен. Закрепи произведението си с магнит върху хладилника. Тази рисунка щеше да й напомня, че не бива да се страхува да изгуби време, за да преоткрие по-добре себе си. После Ема си спомни за предложението за разходка, споменато във втория мейл, и реши да се съобрази с него. Тази сутрин беше студено, но топло облечената млада жена имаше желание за приключения. Когато излезе от апартамента си, тя върви право напред няколко минути преди да завие наляво при първа възможност, както беше посочено в упражнението. Измина стотина метра по булевард Кардинал Ришельо, после на първото кръстовище пое отново наляво и така нататък. Накрая се озова на улица, която не познаваше. Беше задънена, но тя реши да влезе в нея. Искаше да стигне до края в дейността, до пътя, към който я водеше сърцето й. Павираната улица беше тиха и в нея се забелязваха няколко магазина, всички затворени в тази неделя през март. Улицата без изход Джордж Санд обединяваше бутик за декоративни предмети, магазин за дървени играчки и малка книжарница, примадлен. И накрая съвсем в дъното на улицата, се намираше заведение с дълга витрина. На табелата се четеше името «За щастието на хората». Ема залепи лице на стъклото, за да разгледа по-добре интериора. Забеляза маси и столове, всичките различни, но също и две канапета, ниски меки табуретки, бар в ъгъла и вътрешен стелаж като в хлебарница. Виждаха се още големи етажерки, пълни с книги. В дъното вдясно се издигаше огромна черна дъска, покрита с самозалепващи листчета и снимки. За какво точно ставаше дума? За библиотека? Кафене? Ресторант? Приемна? Младата жена откъсна очи от вътрешността и се отдръпна, за да се опита да намери допълнителни признаци по фасадата. Обикновено мястото беше отворено в неделя, но един постер уточняваше – в почивка до 10 март включително. Желаем ви да се чувствате добре и до много скоро. Погледът ти се спря и на малко розово листче, закачено на вратата, където беше написано. За щастието на хората търси помощничка фея. Обичате ли да общувате, да правите услуги, да слушате, да се смеете и да се забавлявате? Имате ли добро настроение, което да споделите, и свободни ли сте от вторник до неделя в часовете между 15 и 19? Присъединете се към екипа ни и станете посланик на малките радости. За повече сведения търсете Ева. Каква странна обява, от която Ема не научи нищо повече. Вихрушка от студен вятър нахлу в задънената улица. Младата жена потръпна и си помисли, че беше време да се прибира. Разходката и по пътя, до който я отведе нейното сърце, свършваше тук, пред това непознато място, за щастието на хората. Звезда, звезда, звезда. По обратния път Ема се замисли отново за вчерашния обяд с родителите си. Опита се да превърне разсъжденията, които я бяха засегнали, във вариант позитивно мислене. Защо нейната майка я беше упрекнала за закъснението й? Сигурно е била много разтревожена и е имала нужда да бъде успокоена бързо. Може би си е представила, че дъщеря е преживяла произшествие на пътя. Чакала е с нетърпение да я види, за да прогони болезнената мисъл от главата си. Защо нейните родители непрекъснато я питаха дали са й повишили заплатата? Още веднъж, вероятно за да отговорят на някаква нужда за сигурност. Родителите искат да чувстват, че дъщеря им не се нуждае от пари и че може да си позволи каквото желае. Без никакво съмнение те искат също тя да бъде правилно оценена, защото осъзнават колко много допринася за радиото. Накрая, защо нейните родители й напомняха непрекъснато за неуспеха и в първи курс по медицина? Вероятно, за да я подбутнат и да й помогнат да помисли за онова, което може да я направи напълно щастлива днес. Като видя сцената с този нов поглед, Ема почувства облекчение. Това тълкуване на действителността й харесваше повече. Върна се вкъщи с леко сърце и приключи спокойно неделята си, мързелувайки пред телевизора. Когато тръгна да си ляга и гасеше светлините, погледът й спря върху една сянка посред кухнята – агримонията на Жюлиен Васкос.